Каляската тиква навлезе в дворцовата алея с бясна скорост, разпръсквайки коне и пешеходци, и рязко спря пред стъпалата сред дъжд от чекал. Ей, че кеф! Възкликна грибо и веднага загуби интерес. Неколци на лакеи се втурнаха да отворят вратичката и отвътре буквално ги блъсна излъчване на арогантност. По-живо, селендури такива. Маград пристъпи навън, избутвайки иконома от пътя си. Забра полата си, и изтича нагоре по червения килим. На входа един лакей беше достатъчно неблагоразумен да поиска поканата й. Как смееш безочлив лакей? Лакеят, мигновено разпознал безмерно лошите обноски на богатите, бързо се отдръпна. Долу при каляската леля Ог запита, не мислиш ли, че може би малко се престара? Налагаше се, отвърна баба. Знаеш я каква е. Как ще влезем? Нямаме покани а и не сме подходящо облечени. Свали метлите от ритлата, нареди баба. Отиваме направо горе. Приземиха се върху кула, издигаща се над околността. Отдолу се носеха звуците на придворна музика, а от към реката периодично излитаха и засияваха фойерверки. Баба отвори една вдъхваща доверие врата в кулата и слезе по извитото стълбище, завършващо с площадка. Сложи ли шикозен килим на пода? Отбеляза Леля. Защо пък и по стените? Та, Бошке, възкликна Леля. Човек се учи, докато е жив. Е, поне аз го правя. Баба спря с ръка върху бравата. Какво искаш да кажеш с това? Ами не знаех, че имаш сестра. Никога не сме говорили за това. Срамота е семействата да се разрушават така. Изтъкна Леля. Ха, ти каза, че твоята сестра берил била алчна неблагодарница със съвест, колкото на амбулантен търговец. Е, да, ама тя е сестра ми. Баба отвори вратата. Бре, бре. Какво има? Какво има? Не стой така, там Леля надникна и зад нея в стаята. Охо! Маград поспря в голямото предверие, тапицирано с червено кадифе. В главата избухваха странни мисли, не се беше чувствала така от билковото вино насам. Но борейки се с тях, като грозновато картовче сред букет, главозамайващи хризантеми, един вътрешен глас, пищеше, че тя дори не знае как се танцува. Освен на влакче, сигурно не беше трудно, щом обикновените хора се справяха. Миниатюрната маград в ума и бореща се да запази равновесие под натиска на арогантната самоувереност, се зачуди дали баба Вихрон Раф се чувства така през цялото време. Тя леко повдигна крайчеца на роклята и погледна обувките си. Не може да са от истинско стъкло, защото иначе щеше вече да коцука към някой пункт за бърза помощ. Нито пък бяха прозрачни. Човешкият крак е полезен орган, но не е особено привлекателен за гледане, освен за някои хора с изключително специализирани интереси. Обувките бяха огледални. Десетки фасети отразяваха светлината. Две огледала на краката й. Маград смътно си спомни нещо за завещиците, че не бива никога да застават между две огледала. Така ли беше? Дали пък не беше, че не бива да вярва на мъж с оранжеви вежди? Нещо, на което я бяха учили отдавна, когато беше обикновен човек. Нещо, като че ли вещица не бива никога да застава между две огледала, защото, защото, защото после може да се окаже, че не е същата. Или нещо такова. Сякаш се пръсваш между образите, цялата ти душа изтънява и някъде в далечината, една тъмна част от теб се измъква и почва да те търси, ако не си много внимателен или нещо такова. Тя отхвърли мисълта. Нямаше значение. Пристъпи напред до малка група гости, които чакаха да влязат. Лорд Хенри Слус и Лейди Слус. Балната зала изобщо не беше зала, а открито пространство под галещия нощен въздух. До него водеха стъпала. В далечния край друго, доста по-широко стълбище, опасано с искрящи факли, водеше до самия дворец на видно място, върху отсрещната стена, висеше огромен часовник. Почитаемият дъглас не скончаем. Часът беше 8 без 15. Маград смътно си спомни за някаква старица, крещяща нещо за часа. Но това също нямаше значение. Лейди Воленция Дъ – Уреждач. Маград иска чиста палата. Икономът, който обявяваше пристигналите, я изгледа от глава до пети и след това, сякаш цял следобед, е репетирал именно за този момент, изрева. А, Таинствена и красива непозната. От дъното на стълбите като разлята, боя се разпростря тишина. 500 глави се обърнаха към Маград. Ден по-рано дори самата мисъл за 500 зяпащия хора щеше да разтопи Маград като масло в фурна. Но сега тя отвърна на погледите им, усмихна се и надуто вирна брадичка. Ветрилото й изплющя като изстрел, когато го отвори. Тайнствената и красива непозната – Дъщеря на Симплисити Чеснова, внучка на Раминта Чеснова, чието самочувствие кипеше толкова силно, че кристализираше извън пределите на личността й. Пристъпи напред. Миг по-късно друг гост мина покрай иконома. Икономът се поколеба. Нещо във фигурата го притесни. Тя то влизаше, то излизаше от фокус. Той не бе съвсем сигурен дали изобщо има някой. После здравият разум, който временно го бе напуснал, за да се скрие някъде за малко, надделя. В края на краищата беше мъртвешката събота. Очакваше се хората да се дегизират и да изглеждат странно. Беше позволено да виждаш такива хора. Извинете, а, сър, каза той. За кого да обявя? Тук съм инкогнито. Икономът беше сигурен, че непознатият не проговори, но също така беше сигурен, че е чул думите. А, добре, изломоти той. Заповядайте тогава, а, Сети се. Маскировката е супер сър. Икономът проследи как тъмната фигура слиза по стъпалата и се облегна на една колона. Е, май това беше. Той измъкна нос на кърпичка от джоба си, махна на пудрената си перука и попи под та от челото си. Чувстваше се, сякаш току, що се е измъкнал на косъм и което беше още по-зле. Дори не знаеше от какво. Внимателно се озърна, сетне се вмъкна в предверието и зае позиция зад кадифена, завеса, където можеше да се наслади на една кротка цигара. Той за малко не я глътна, когато друг мъж притича с безшумни подскоци по червения килим. Беше облечен като пират, който току-що е взел на абордаж кораб, пренасящ черни кожени облекла за по-особени клиенти. На едното си око имаше превръзка. Другото изкреше като зъл смаракт. Освен това, не беше редно някой с подобни размери да се движи толкова безшумно. Икономът мушна фаса зад ухото си. Извинете, милорд. Хукна той след мъжа и го хвана здраво, но при все това почтително за ръката. Ще трябва да ми покажете пок. Вашата. Пок. Мъжът премести поглед от ръката върху бицепса си. Икономът бързо го пусна. Мрол. Вашата. Покана. Мъжът отвори уста и изхъска. Разбира се, съгласи се икономът, отстъпвайки бързешком като разумен човек, чиято заплата със сигурност не е достатъчна, че да се изправя срещу острозъб маниак в черна кожа. Предполагам, че сте от приятелите на Дука, нали, Мрруол. Няма проблем, няма проблем, но Сър си е забравил маската. Мрлоу? Икономът панически посочи в страни към една маса, цялата отрупана с маски. Дукът настоява всички присъстващи да са маскирани, оправда се икономът. А, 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 дали Сър няма да намери тук нещо по вкуса си? Винаги има по няколко такива, помисли си той. На поканата си пише маскарат с големи засукани букви, при това позлатени, но винаги се намират по няколко тапанари, дето смятат, че е изпратено от някой си на име маскара. Този специално нищо чудно да е плечкосвал градове по времето, когато е трябвало да се учи да чете. Здравенякът се вторачи в маските. Всички по-хубави бяха вече взети от по-ранните посетители, но това изглежда не го смути. Той посочи една, искам тази. А, а, много, добър избор, милорд. Позволете да ви помогна да си я. Мрул. Икономът се отдръпна, сграбчвайки собствената си ръка. Мъжът го изгледа втренчено, след което сложи маската на лицето си и през дупката за окото хвърли поглед в огледалото. Ужасно странно, помисли си икономът. По принцип мъжете не избират такива маски. Падат си по скелети, птици, бикове и такива неща. Не по котки. Странното беше, че докато стоеше на масата, маската бе просто една миловидна, рижава котешка муцунка. На лицето му тя беше. Все още котешка муцунка, само че доста по-котешка, някак си по-животинска и всъщност доста по мраснишка отколкото би трябвало. От край време искам да съм рижав, провлачи мъжът. Много добре ви стои, сър, потръпна икономът. Мъжът с котешката глава се обърна на едната – а после и на другата страна, явно очарован от това, което вижда. Грибо с тихо самодоволство измърка на себе си и се впусна в бала. Искаше му се да хапне нещо, да понатупа някого, а после? Е, после ще видим. За вълците, прасетата и мечките, мислещи се за хора, това е трагедия. За един котарак е преживелица. Освен това, новото му тяло беше доста по-изгодно. Поне от 10 минути никой не го беше замервал с стар бутуш. Двете вещици огледаха стаята. Странно, рече Леля Ок. Не си представях така кралската спалня. Това кралска спалня ли е? На вратата има корона. О, о! Баба огледа украсата. Какво разбираш ти от кралски спални? Каза тя, колкото да се сопне. Ти никога не си била в кралска спалня. Може и да съм била. Айде бе! Спомняш ли си коронацията на младия Веранс? Всички бяхме поканени в двореца. Като отидох до да си напудря носа, видях вратата от крехната, тъй, че влязох и малко си поскачах върху дюшека. Това е коштунство. Могат да те вкарат зад решетките за това, яростно рече баба и добави. И как беше? Много год. Девойката Маград не знае какво изпуска. И беше доста по-добре от това тук, бих казала. Преобладаваше зеления цвят. Зелени стени, зелен пот имаше гардероб и нощна масичка. Дори килимче пред леглото, което също беше зелено. Светлината се процеждаше в стаята през прозорец с зеленикави стъкла. Все едно сме на блатното дъно. Промърмори баба. Тя перна нещо. И е пълно с мухи. За момент като че се замисли много дълбоко, а после и сумтя. Хъм. Дуков гьол. Изпревария леля. Навсякъде имаше мухи. Жужаха по прозореца, и безцелно се лутаха напред-назад по тавана. Дуков гьол, повтори Леля, защото хора, които си правят подобен майтап, винаги си търсят публика като патица. Чухте, заяде се баба и отпъди голяма муха. Макар, че човек би очаквал да има легло, отбеляза Леля, каквото нямаше. Вместо него на пода се забелязваше. И това леко ги тревожеше. Голям дървен капак, дълъг около 6 стъпки и с удобни дръжки. Те го заобиколиха, от него се вдигнаха мухи и отбръмчаха на страна. Идва ми на ум една история, рече баба. И на мен, кимна леля с малко по-писклив от обикновено глас. Имало едно момиче, дето се омъжило за оня, и той казал, «Можеш да ходиш навсякъде из двореца, но не бива да отваряш унази врата». А тя е отворила и открила, че той е убил всичките си. Гласът ти заглъхна. Баба напрегнато се взираше в капака, почесвайки брадичка. Приеми го така, предложи Леля, която се опитваше да мисли логично противно на волята си. Какво ли пък толкова можем да открием там долу, дето да е по-лошо от онова, което си представяме? И двете хванаха по една дръжка. Пет минути по-късно баба Вихрон Раф и Леля Ок излязоха от спалнята на дука. Баба затвори вратата много внимателно. Спогледаха се. Гнус, промълви Леля, все още пребледняла. Да, рече баба истории. Чувала съм за, нали се сещаш, такива като него, но никога не съм го вярвала. О, гадост! Чудя се на какво ли прилича. Личи си от километри. Във всеки случай това обяснява мухите. Леля окахна ужасено, а нашата маграт е долу с него. И нали знаеш какво ще се случи? Ще се срещнат и... Но там има стотици други. Изтъкна баба. Трудно може да се нарече интимна обстановка. Да, но само при мисълта за него, нали знаеш, само допират му. Ще е все едно да хванеш. Как смяташ, ела брои се за принцеса? Прекъсна е баба. Какво? О, да! Вероятно. По чужбинските мерки. Защо? Тогава значи е намесена и друга история. Лили позволява на няколко да се случват едновременно. Помисли малко. Номерът не е в допира. В целувката е. Трябва да слезем, заяви Леля. Трябва да го спрем, т.е. познаваш ме, не съм моралистка, но, о, о, гадост, вие там, ей, старици, те се обърнаха. Ниска дебелана в червена рокле и куполообразна бяла перука надуто ги гледаше иззад маска на лисица. Какво? Сопна се баба. Какво, ми лейди? Натърти дебеланата. Къде са ви добрите обноски? Настоявам да ме опътите към Будуара незабавно. И какво си въобразявате, че правите? Въпросът беше към Леля Ок, която я обикаляше в кръг, критично оглеждайки дрехата й. Ти си 52-54. Останови Леля. Какво? Какво е това безочие? Леля Ок замислено потри брадичката си. Е, ами не нам, измърмори тя. Червените рокли никога не са ми били при сърце. Да ти се намира нещо в синьо, а? Сприхавата жена се обърна да перне Леля с си, но една клещава ръка я е подтупа по рамото тя погледна право в очите на баба, губейки съзнание, в просъница чу много далечен глас. Е, ето ме пременена. Тя е 52 номер друг път. И ако аз имах такова лице, никога нямаше да нося червено. Леди Воленция, да уреждач си отпочиваше в закътаното светилище на дамската туалетна. Тя свали маската си и измъкна от дълбините на деколтето си изкуствена бенка. После се изви назад и надолу – опитвайки се да оправи турнюра на роклята си. Упражнението със сигурност представлява най-нелепата женска гимнастика из цялата вселена, без местата, където са изобретени корсетите. Освен, че беше изключително приспособим паразит, почти колкото гъбата, причиняваща плесенясване по дъба, Лейди Воленция беше най-общо казано – блага душа. Тя винаги участваше в благотворителни балове и се гордееше, че знае малките имена на почти цялата си прислуга, поне по-спретнатата част. И беше като цяло благоразположена към животни и дори към деца, ако се измити и не вдигат много шум. Общо взето, тя не заслужаваше това, което щеше да я сполети. А майката природа го бе отредила за всяка жена в тази стая и през тази нощ, която по случайност без приблизителните размери на баба Ви Хронрав. Тя усети, че някой се приближава до нея. Звинете, госпожо. Оказа се, че е някаква ниска, противна, мазно ухилена жена от простолюдието. Какво искаш, старице? Намръщи се Лейди Воленция. Звинете, повтори Леля Ок. Приятелката ми тук иска да ви каже една-две думи. Лейди Воленция надуто се извърна към. Ледено, сине око, хипнотично забвение. Какво е това нещо, дето е като допълнителен зад, странник, това е турнюр, е сме. Адски неудобно, ето какво е. Имам усещането, че някой ми върви по петите. Все пак бялото ти отива. Глупости, черното е единственият подходящ за вещица цвят. А тая перука е ужасно гореща. Що за безумие? Да носиш половин метър коса над главата си. Баба надяна маската. Беше орлово лице сред бели пера, обкичени с паети. Леле оправи някакво интимно приспособление, не иде под кринолина си и се изправи. Леле, виж ни само, възкликна тя. Перата в косата ти наистина изглеждат добре. Никога не съм била суетна, възрази баба, Вихронрав. Знаеш го, Гита, никой не може да ме окори, че съм суетна. Така е сме, отвърна Леля Ок. Баба леко се фръцна В такъв случай готова ли сте Мадам Ок? Да, да им разкажем играта, Лейди Вихронрав. Дансингът бе претъпкан от всяка колона висяха украси в черни и сребристи тонове, цветовете на мъртвешката събота. Оркестърът бе разположен на един балкон, танцуващите се въртяха, глъчката бе оглушителна. Един келнер носеше поднос с напитки, но внезапно откри, че е келнер без поднос с напитки. Озърна се наляво надясно, а после и надолу, където откри една малка лисица под огромна перука. Размърдай си задника и донеси още малко от това приветливо рече Леля. Виждате ли я е, ваше благородие? Има прекалено много хора. Е, добре, виждате ли дука? Откъде да знам? Всички с маски. Хей, онова там ядене ли е? Голяма част от не толкова енергичната или по-прегладнялата аристокрация на Генуа се бе скупчила около дълъг бюфет. Единственото, което доловиха освен острите смушквания от чифто сърдни лакти – бе приветливо монотонно кака ни жене на височината на подмишниците. Пазете се! Ей, вие малко встрани, писта! Леля си проби път до масата и слак ти освободи място за баба Вихронрав. Леле, къва, клюпачка, а? Гледайте какви малки пилета имат по тези места. Тя грабна една чиния. Та са път пътъци. Ще си взема три. Ей, сър твой Един лакей се облещи срещу нея. Има ли някаква туршия? Опасявам се, че няма мадам. Лелеок обходи с поглед масата, върху която бяха наредени печени лебеди, печен пълн, който вероятно нямаше да се почувства по-добре дори да е знаел, че опашката му ще бъде затъкната обратно на мястото си. И освен това повече плодове, варени раци, ядки, торти, кремове и плодови салати, отколкото в отшелнически сън. Ами някакво мезе, не мадам. Кетчуп, не мадам. И ми го наричат пирайшество, измърмори Леля, а оркестърът захвана следващия танц. Тя сръга една висока фигура, която си похапваше от раците. Егати мястото, а много приятно. Хубава маска имаш. Благодаря. Ръката на баба Вихронрав хвана Леля за рамото и я завъртя. Ето е маград. Къде? Къде? Ей там. Седи до саксиите. О, да! Наше излонга. Това значи канапе, да знаеш, добави Леля. Какво прави? Мисля, че очарова мъжете. Какво маград ли? Да, много си надобряла в хипнозата, наистина. Маград си повяз ветрилото и вдигна поглед към тип Дючучело. Ах, сър, каза тя, можете да ми донесете още една чиния си яйца от чучулига, ако наистина настоявате. Веднага, скъпа госпожице. Старецът се засили към бюфета. Маграт изгледа империята си от почитатели и протегна немощна ръка към капитан Дювер от градската стража. Той се изпъна като струна. Драги капитане, можете да имате удоволствието от следващия танц. Държи се като пачавра. Не одобри баба. Лелия погледна особено. Не съвсем. Малко флирт не е навредил никому. Поне нито един от онези мъже не прилича на дук. Ей, какво правиш, бе? Това се отнасяше за нисък плешив мъж, който тайно се опитваше да изправи малък триножник пред тях. А, ако бихте могли за няколко минутки да постоите така, срамежливо рече той. За една гравюрка, каква гравюрка, изръмжа баба Вихронрав. Нали знаете, усмихна се човекът, отваряйки сгъваемо ножче. След такъв бал, всеки обича да види гравюрата си в сутрешните издания. Лейди на Амкояси се кикоти с лорд някой си. Нещо от този сорт. Баба Вихрон отвори уста да отговори, но Лелеок леко я стисна за ръката. Тя се поуспокои и се зачуди какво по-подходящо да каже. Знам един виц за алигаторски сандвичи. Започна тя и се отърси от ръката на Леля. Един влязал в странно приемница и казал, продавате ли алигаторски сандвичи? А другият казал, да. И той казал, дайте ми тогава алигаторски сандвич и не се бавете много. Тя му хвърли тържествуващ поглед и попита гравьорът, сръчно дялкайки дървото. И какво станало после? Лелеок бързо повлече баба на страна, търсейки с какво да отвлече вниманието й. Някои хора хич нямат чувство за хумор, отбеляза баба. Докато оркестърът се нахвърляше върху следващото парче, Лелеок напипа в джоба си картичката с покана за танц, явно отправена към собственичката на роклята – по-настоящем кротко дремеща в далечна стая. Това е от... Тя завъртя картичката от другата страна. Устните й мърдаха от удивление. Сър Роджер Дикавърли. Мадам, баба ви хронрав се озърна. Възпълничък военен с големи мустаци и кимна почтително. Имаше вид на човек, който доста рядко се смее на вицове. Да, обещахте ми честа за този танц, ма леди. Не е вярно. Мъжът изглежда се очуди но уверявам ви, лейди да уреждач. Вашата картичка. Аз съм полковни горчици. Баба го изгледа с дълбоко подозрение. А после прочете поканата за танц, прикрепена към ветрилото й. О, можеш ли да танцуваш? Прошепна Леля. Разбира се. Никога не съм те виждала да танцуваш. Баба Вихронрав тък му щеше да откаже на полковника по най-вежливия възможен начин. Сега предизвикателно изправи рамене. Една вещица може всичко, което поиска, гита ок. Хайде, господин полковник. Леля проследи с поглед двойката, докато се изгуби сред тълпата. Здравей, лисички! произнесе глас зад гърба й. Тя се извърна. Нямаше никой. Тук долу. Тя сведе поглед. Много мъничка фигурка, облечена в униформата на капитан от дворцовата стража, на пудрена перука и мазна усмивка засияха срещу нея. Казвам се Казанунда, рече той. Имам репутацията на най-великия любовник в целия свят. Какво ще кажеш? Лелеок го изгледа отгоре до долу или поне от до още по-надолу. Ти си Джудже. Заключи тя. Размерът няма значение. Лелеок обмисли положението си. Едната и колешка пословична с скромната си и срамежлива натура по-настоящем се държеше като онази, как се казваше, езическа кралица, дето вечно въртяла номера на мъжете и се къпела в магарешко мляко и тям подобни. А другата се държеше много странно и танцуваше с мъж, въпреки, че си оплиташе краката. Леля Ок почувства, че заслужава поне малко време за себе си. Можеш ли да танцуваш? Уморено попита тя. О, да. Какво ще кажеш да излезем някой път на среща? На колко години мислиш, че съм? Попита Леля. Казанун да се замисли. Добре тогава. Какво ще кажеш да посъкратим ухажването? Леля въздъхна и се наведе, за да хване ръката му. Хайде, Лейди Воленция, да, уреждач. Окаяна, клещава фигура в сложен курсаж и бельо доглезена. Непохватно се заклатушка по коридора. Тя съвсем не бе сигурна какво се бе случило. Появиха се онези ужасяващи жени, сетне чувството на абсолютно блаженство. А после. Тя седеше на килима без рокля. По време на еднообразния си живот, Лейди Воленция бе посетила доста балове и знаеше, че има случаи, в които се събуждаш в странни стаи без рокля. Но това определено ставаше по-късно през нощта и най-малкото имаш някаква представа защо си там. Тя бавно напредваше, подпирайки се на стената. Някой категорично ще отговаря за това. И зад чупката на коридора се появи фигура, лениво прехвърляща поешка кълка от едната ръка в другата. Моля ви, каза Лейди Воленция. Чудя се, дали бихте били така добър, да. О, тя изгледа отгоре до долу облечената в кожа фигура с превръзка на окото и усмивка на курсар преди абордаш. Мрул, о, о, явиш ти. Какво му е толкова на танцуването, си каза баба Вихрон Раф. Просто обикаляш насам натам под звуците на музика. Но е от полза да можеш да четеш мислите на партньора си. Танцуването става инстинктивно, след като си преминал фазата, през която гледаш в краката си, за да видиш какво правят, а вещиците ги бива в разшифроването на резониращи инстинкти. Настъпи кратка схватка, когато полковникът се опита да води, но скоро се предаде, отчасти защото баба Вихронрав чисто и просто отказваше да прави компромиси, но най-вече заради бутушите й. Обувките на лейди да уреждач не изстанаха. Освен това... Баба бе привързана към бутушите си. Те имаха сложни железни кантове и носове като стенобойни машини. Когато опреше до танцуване, бутушите на баба стъпваха точно там, където им хрумне. Тя насочи своя беззащитен и леко усъкатен партньор към Леля Ок, която вече бе освободила порядъчно пространство около себе си. Онова, което баба можеше да постигне с два синкопирани удара на бутушите си, Леля Ок постигаше просто с бюста си. Това бе голям и препатил бюст, Неподлежащ подлежащ на задръжки. Когато Леля Ок се приземяваше, той подскачаше. Когато тя се завърташе надясно, той не бе привършил лявото завъртане. Освен това, краката на Леля се движеха в сложни комбинации от джигата, без никаква връзка с същинското темпо. В крайна сметка, докато тялото й правеше движение като за валс, краката й изпълняваха нещо доста по-близо до моряшкия танц. Крайният резултат принуждаваше партньора й да танцува няколко стъпки в страни, а доста от заобикалящите ги двойки спираха да танцуват просто за да бъдат свидетели, в случай, че засилването на резонанса я запрати към Полилея. Баба и безпомощният ти партньор се завъртяха към нея. Спри да се дуеш, и баба, и изчезна обратно в тълпата. Коя е приятелката ти? Попита Казанунда. Тя е... Започна Леля. Засвириха тромпети. Тука малко сбъркаха такта. Обади се тя. Не, това значи, че дукът пристига, обясни Казанунда. Оркестърът спря да свири. Двойките, като по команда, се обърнаха към парадното стълбище. По него тържествено слизаха две фигури. Честна дума, той е един изтупан. Представителен дявол, си каза Леля. Просто поредното доказателство. Есме е права. Не може да се съди по външния вид. А тя? Това ли е Лили Вихронрав? Жената не носеше маска прибави или махни особената усмивка и бръчките и става до сущ баба Вихронрав. Всъщност почти, Леля открича се извърта да открие бялата орлова глава сред тълпата. Всички погледи бяха обърнати към стълбището, но един от тях беше като от стомана. Лили Вихронрав беше облечена в бяло, до този момент на Леля Ок не й беше хрумвало, че може да има различни нюанси на бялото. Сега вече знаеше. Бялата рокля на Лили Вихронрав сякаш изкреше. Тя усети, че дори всички светлини да угаснат, роклята на Лили пак щеше да блести. Беше изискана. Беше с буфан ръкав, поръбена с дантели и светеше. А Лили Вихронрав изглеждаше. Леля Ок трябваше да признае по-млада. Имаше типичното телосложение и острите черти на Вихронравови, но изглеждаше по-запазена. Ако така се отразява лошотията, помисли си Леля – още преди години, да бях съгрешила с той уной. Възмездието за греха е смърт, но такава е и отплатата за добродетелта. А злите поне се прибират на време от работа в петък вечер. Въпреки това, очите бяха същите. Някъде из гените на Вихронравови имаше късче сапфир, а може би цяла жила. Дукът беше невероятно красив. Но това бе разбираемо. Беше целият в черно. Дори очите му бяха зад черни очила. Леля се спусна да си пробива път през тълпата до баба Вихрунрав. Есме, тя сграбчи ръката на баба. Есме, меме, Леля усети раздвижване. Морето от хора се разцепи на две, освобождавайки просека между стълбището и канапето в далечния край на залата. Кока четата на баба Вихронрав бяха бели като роклята й. Есме, какво има? Какво правиш? Притесни се Леля. Опитвам се да спра историята, накъсано изрече баба. А тогава тя какво прави? Позволява й, да, се случи. Тълпата около тях се отдръпваше. Изглежда несъзнателно. Просто неусетно се оформяше нещо като коридор. Принцът бавно пристъпеше по него. Зад Лили трепваха бледи отражения, като че ли я следваше призрачна процесия. Маград се изправи, на се стори, че във въздуха се появява дъга. Вероятно чороликаха сини птички. Принцът пое ръката на Маград. Леля хвърли поглед към Лили Вихронрав, която бе останала на стъпалата, благо усмихната. После тя се опита да погледне в бъдещето. Беше ужасно лесно. Обикновено бъдещето се разклонява при всеки обрат на събитията и е възможно да добиеш само най-смътна представа за онова, което предстои, дори да си толкова чувствителен към времето, колкото са вещиците. Но в случая историите се бяха увили около дървото на събитийността, Изкривявайки формата му до неузнаваемост, баба Раф нямаше да разбере какво означава квантов модел на неизбежността, дори да й го поднесеха на тепсия. Ако и подхвърлиш израза пространствено-времеви парадигми, тя само ще попита какво. Но това не значи, че бе невежа. Просто не беше на ти с изразите, особено безсмислените. Тя просто знаеше, че има определени неща, които непрекъснато се случват в човешката история, нещо като триизмерни клишета истории. А сега сме част от това. И аз не мога да го спра. Трябва да се спира по някакъв начин, а аз не мога да го открия. Оркестърът засвири валс. Маград и принцът се завъртяха на дансинга, приковали погледи един в друг. След малко няколко двойки се осмелиха да се присъединят. А по-късно, сякаш целият бал бе машина, чиято пружинка отново е навита, дансингът се изпълни с танцуващи двойки и разговорите замряха ще ме представиш ли на приятелката си? Попита Казанун да някъде от към лакът я на Леля. Покрай тях профучаваха танцуващите. Всичко ще се случи, каза баба, пренебрегвайки нискоразмерното вмешателство. Всичко. Целуват се часовникът бие полунощ, тя бяга навън, стъклената пантовка пада, всичко. А, гадост, поотърси се Леля, навеждайки се към главата на кавалера си. По-скоро бих облизала жаба, тя изглежда тъкмо като за мен, Обади се Казанунда с леко отпаднал глас. Властните жени винаги са ме привличали. Вещиците се загледаха в отнесената двойка, която се гледаше предано. Мога да ги препъна? Няма проблем. Предложи Леля. Не може. Това не е нещо, което може да се случи. Е, маграт е разсъдлива. Горе-долу. Обнадежди се Леля. Може би ще усети, че нещо не е наред. Като върша нещо, го върша качествено, гита ок, сряза е баба. Тя няма да усети нищо, преди часовникът да удари полунощ. И двете извъртяха очи нагоре. Бе едва 9 часа. Знаеш ли, обади се Лелеок. Часовниците не бият полунощ. Струва ми се, че просто отброяват 12 удара. Искам да кажа, че то си е само въпрос на зъбни колелца. Двете отново погледнаха часовника. В блатото легба, черният петел и скокорига. Той винаги кокоригаше по залез слънце. Леле ок тежко изкачи поредното стълбище и се подпря на стената да си поеме дъх. Трябваше да е тук някъде. Следващия път ще се научиш да си държиш устата затворена. Гита Ок, измърмори тя. Предполагам, че напуснахме гюротията, за да се уединим някъде за интимна раздумка. С надежда рече Казанунда, подтичвайки зад нея. Леля се опита да не му обръща внимание и се втурна по един прашен коридор. В страни имаше открит балкон с изглед надолу към балната зала. А насреща – малка дървена врата. Тя е блъсна с рамо. Вратата се отвори. Вътре се въргаляха механизми в ритъм с танцуващите долу фигури. Сякаш часовникът ги привеждаше в действие, което, образно казано, си беше така. Часовников механизъм – помисли си Леля. Разбереш ли часовниковия механизъм, значи си наясно с всичко ще ми се да бях наясно с проклетия му механизъм. Много уютно. Обади се Казанунда. Тя се вмъкна в часовника през пролуката. Зъбни колела затракаха покрай носа и. За момент се вторачи в тях. Бошке, всичкото това, само за да кълца времето на малки парченца. Може и да е съвсем мъничко неудобно, отбеляза Казанунда от към подмишницата й. Но човек се приспособява, мадам. Спомням си, веднъж в коирм на инвалиден стол, да видим сега, каза си Леля. Тая част е свързана с оная част, това тук се завърта, онова се завърта по-бързо, тая назъбена джаджа се клати напред-назад. О, добре, както казал върховният жрец на весталката, просто завърташ първия, който ти попадне звезда, звезда това е краят на един вид от света на диска, уви, загубен за поколенията, Леля Окси плю ръцете, сграбчи най-голямото зъбно колело и го завъртя то продължи да се движи, повличайки я със себе си. Дявол да го вземе. О, добре! И тогава тя направи нещо, което нито баба хронрав, нито маград някога биха сънували, че ще сторят в дадената ситуация. Но пътешествията на Леля Оки с морето на междуполовия флирт бе стигнало доста по-далеч от разходка в пристанището. Затова тя не смяташе, че е унизително да накара мъж да й помогне. Усмихна се превзето на Казанунда. Нещата биха били по-удобни в нашето малко пиедетере звезда, ако мъничко завъртиш онова колелце. Сигурна съм, че ти можеш да се справиш. Звезда става дума за пиедателе, фере, временно жилище. Бел прев. във варианта на Леля е нещо като пита от кал на чист френско-английски диалект. Бележка на редактора. О, няма проблеми, скъпа госпожо. Отзова се Казанунда и протегна ръка. Джуджетата са невероятно силни за размерите си. Колелото изглежда изобщо не го затрудни. Някъде и с машинарията нещо се запъна за миг и после направи штрак. Големите колела се завъртяха неохотно. Малките колелца заскрибуцаха около осите си. Едно важно детайлче отхвъркна и рикошира в малката твърда глава на казанунда. И доста по-бързо, отколкото би трябвало да е възможно, стрелките се завъртяха под циферблата. Изникналия точно над главата и шум накара Леля Ог да вдигне поглед. Самодоволното изражение се изпари. Чукчето, което отброяваше часовете, бавно се залюля назад. Мисълта че стои точно под камбаната, тресна Леля Ок в момента, в който езикът се тресна в камбаната. Бам! О, по дяволите. Бам, бам, бам. Мъглата се стелеше из блатото. А с нея се движеха сенки, чието очертания бяха неопределени в тази нощ, в която разликата между живите и умрелите бе просто въпрос на време госпожа Гогол можеше да ги почувства сред дърветата, бездомните, гладните, мълчаливите хора, забравени от дявола и Бога. Хората от мъглата и от кълта, чиято единствена сила бе нещо отвъд слабостта и чието надежди бяха толкова паянтови и скалъпени на две на три, колкото и домовете им. Хората от града, не тези, които живееха в големите бели къщи и ходеха по балове в изящни каляски, а другите. Онези, за които никога не ставаше дума в историите. Историите като цяло не се интересуват от свинари, които си остават свинари, или от бедни и унижени обощари, чиято съдба е да умрат малко по-бедни и доста по-унижени. Това бяха хората, които тегляха на гърбовете си магическото кралство, готвеха манджите, метяха подовете, изриваха буклуците от вечерта. Те съставляваха тълпата и техните мечти и желания, колкото и незначителни да бяха, Нямаха никакво значение. Невидимите хора, ето ме и мен. Помисли си тя. Залагам капани за боговете. В мултивселената има различни форми на водомагия, защото това е религия, която може да бъде сглобена от всичко подръчно. И всички те се опитват по някакъв начин да призоват бог, който да се всели в човешко тяло. Това е глупаво, помисли си госпожа Гогол. Опасно е. Магията и действаше по обратния начин. Какво беше бог? Фокусирана вяра. Ако хората вярват, Богът започва да расте. Отначало слабо, но ако блатото учеше на нещо, то бе търпение. Всичко би могло да стане обект на вяра. Шепа пера, вързани с червена панделка, шапка и пълто върху няколко пръчки. Всичко. Защото когато всичко, което хората притежават, в действителност е нищо, тогава каквото и да е би могло да бъде почти всичко след това го храниш, обграждаш го с внимание, както квачка се грижи за пиленцата си и даваш възможност на силата му да нараства малко по малко. А когато озрее моментът, отваряш пътя в обратната посока. По-скоро човекът може да е господар на Бога, отколкото обратното. След това се плаща дан, но така е винаги. Госпожа Гогол от опит знаеше, че накрая всички умират. Тя си наля ром и подаде шишето на събота той отпи голяма глътка и подаде бутилката на нещо, което можеше да бъде и ръка. Да започваме. Подкани госпожа Гогол. Мъртвецът вдигна три малки тъпана и забарабани някакъв ритъм, подобен на ударите на сърцето. След известно време нещо потупа госпожа Гогол по рамото и подаде бутилката. Беше празна. Май дойде време. Госпожа хубавата Ана ми се усмихва. Господин безопасен път ме закриля. Господин широка крачка ме направлява. Хоталога Андрюс ме поддържа. Стоя на границата между светлината и мрака, но това няма значение, защото аз съм границата. Ето ти Ром, ето ти цигари. Ето ти храна. Ето ти дом. А сега ме чуй добре. Бам! За маград това бе като да попадне от един сън в друг. Тя в унес си представяше как танцува с най-красивия мъж в залата. А после. Танцуваше с най-красивия мъж в залата само дето носеше две кръгчета опушено стъкло пред очите си. Въпреки, че Маград без жалостиво сърце, не е мечтател и, както баба Вихронрав бе отбелязала, мокра кокошка, тя нямаше да е вещица, ако не притежаваше определени инстинкти и здрав разум да им се доверява. Протегна ръка и преди той да се усети, дръпна стъклата от очите му. И по-рано бе виждала такива очи, но никога на същество, което върви изправено краката й, които преди миг бяха изпълнявали грациозни движения, се заплетоха. А, а, започна тя. И усети, че ръцете му, розови и добре поддържани, бяха студени и влажни. Маграт обезумяла се обърна и побягна, разблъсквайки двойките. Краката й се омотаха в роклята. Глупавите обувки й хлопаха. Неколци на лакеи се изпречиха на стъпалата пред залата. Маграт присви очи. Само да се измъкне, другото нямаше значение. Хая, ох, тя отново побягна, подхлъзвайки се в началото на стъпалата. Едната стъклена пантовка се изхлузи на мрамора. Как по дяволите да се движи човек с това на краката? Изкрещя тя на света като цяло. Неистово подскачайки на един крак, изо другата обувка и избяга в нощта. Принцът бавно отиде до стъпалата и вдигна изоставената пантовка. Подържая в ръката си. Светлината проблясваше по огледалната и повърхност. Баба Вихронрав се опря в сянката на стената. Всички истории имат повратен момент, а за тази той като че трябваше скоро да настъпи. Баба умееше да се вмъква без проблем в чуждите съзнания, но сега се налагаше да влезе в своето. Тя се концентрира навътре, по-надълбоко, покрай мислите за ежедневието и дребните грижи, по-бързо, по-бързо, през пластовете на дълбокия размисъл, по-дълбоко, покрай запечатаните и затрупани минали неща. Стари грехове и замразени разкаяния, но сега нямаше време за тях надолу и натам, към сребърната нишка на историята. Баба е била част от нея, беше част от нея, така че историята трябваше да бъде част от баба. Историята течеше съвсем наблизо. Баба се пресегна. Тя мразеше всичко, което предопределяше съдбата на хората, което ги залъгваше и ги правеше по-малко човеци, отколкото са. Историята се бе омотала като стоманено корабно въже. Тя го сграбчи. Очите иззейнаха в потрес. После тръгна напред. Извинете, ваше височество. Издърпа обувката от ръцете на дука и я вдигна над главата си. Изражението й на сатанинско задоволство представляваше ужасяваща гледка. А после хвърли обувката. Стъклото се разби върху стълбите. По мрамора се пръснаха хиляди проблясващи парченца. Обита по цялата дължина на пространство, времето с форма на костенурка, познато като света на диска, историята се разтресе. Овисвайки една усъкътена част от нея, проряза нощта, опитвайки се да намери сюжет, в който да впие пипалата си. Дърветата в сечещето се раздвижиха. Сенките също. Те не би трябвало да могат да се движат, освен ако светлината не се движи. Тези обаче го правеха. Тъпанът спря от време на време в тишината изпращяваше концентрираната около провесеното пълто енергия. Събота пристъпи напред. Като посегна към пълтото, зелени искрици плъзнаха по ръцете му. Той го облече. Тялото му се затресе. Ерзюлия Гогол въздъхна. Тук си, каза тя. Все още си ти. Самият ти. Събота вдигна ръце, стиснати в юмруци. От време на време краката му потрепваха, докато силата в него диво се мяташе да намери излъз, но личеше, че той я владее. Най-трудното мина. Вече по-спокойно рече тя. Събота кимна. Сега, когато силата бушува в него, помисли си тя. Той си възвърна огнения дух, който имаше приживе. Не беше особено добър човек, това и бе известно. Генуа не беше пример за гражданска добродетелност. Но той поне никога не бе казвал на хората, че искали да бъдат потискани и че всичко, което прави, било за тяхно добро около кръга хората от Нова Генуа. Старата Нова Генуа коленичиха или се поклониха. На времето той не беше благ владетел, но си беше на мястото. Когато се държеше деспотично или арогантно или просто правеше грешки, никога не твърдеше, че има друго оправдание, освен, че е по-голям, по-силен и понякога по-гаден от другите. Никога не твърдеше, че го прави, защото е по-добър от другите. И никога не казваше на хората, че трябва да бъдат щастливи, нито им натрапваше някакво щастие. Невидимите хора знаеха, че щастието не е естествено състояние на човечеството и че никой не може да им го поднесе на тепсия. Събота отново кимна. Този път с удовлетворение. Когато отвори уста, между зъбите му проблеснаха искри. А когато тръгна през блатото, алигаторите бързо се отдръпнаха от пътя му. В дворцовите кухни цареше спокойствие. Огромните табли с печено месо, свинските глави, захапали ябълки и многослойните плодови салати отдавна бяха отнесени горе. От към гигантските мивки в далечния край, където част от прислугата се бе заела с миенето, се разнасяше дрънчене. Госпожа приятна, готвачката, си беше приготвила порция рибно филе с сос от раци. Тя не беше най-добрата готвачка в Генуа. Госпожа Гогол бе ненадмината с нейния бъркоч, двете обаче бяха сравними, както, да речем, диамант и сапфир. Тя бе дала най-доброто от себе си, за да подготви пищен банкет, защото имаше професионална гордост, но същевременно чувстваше, че не я бива да направи кой знае какво от купчина месо. Генуеската кухня, както всички прехвалени кухни из мулти вселената, бе създадена от хора, които в отчаянието си бяха принудени да употребят продуктите, отхвърлени от господарите им. Никой не би опитал лястовичето гнездо, освен ако не му се налага. Само гладът може да принуди човека да опита за пръв път алигатор. Никой няма да яде перки от акула, ако има възможност да изяде останалата част. Тя си сипа чаша ром и тък му поднасяше лъжицата към устата си, когато почувства, че я наблюдават. На вратата стоеше висок мъж с черен кожен жакет, увесил на ръката си котешка маска. Гледаше я много недвусмислено. Госпожа приятно усети, че и се ще да бе направила нещо с косата си, и да без по-хубава рокля. Какво искаш? попита тя. Искам да я ам, госпожо, прияятна, каза Грибо. Тя го изгледа от глава до пети. Напоследък в Генуа се навъртаха всякакви странни типове. Този явно бе от гостите на бала, но в него имаше нещо много. Познато. Грибо беше нещастен. Хората вдигнаха врява само защото бе отмъкнал една печена пуйка от масата. Плюс това клещавата забата самка непрекъснато му се усмихваше и прошепна, че ще го чака по-късно в розовата градина, което изобщо не беше по котешки. Това го обърка, защото тялото му не беше подходящо за целта, а също и нейното. Освен това, наоколо имаше прекалено много други машкари. После той бе надушил кухнята. Кухните привличат котките също както гравитацията придърпва скалите. Виждали ли сме се преди, попита госпожа приятна. Грибо не отговори. Той бе последвал носа си до някаква купа на една от големите маси. Искам, настоя Грибо, рибешки глави, очуди се госпожа приятна. Те на практика си бяха за буклука. въпреки че с малко ориз и няколко вида специален сос, от тях можеше да стане такава гозба, че да си оближеш пръстите. Искам, повтори Грибо, госпожа приятна вдигна рамене. Щом като искаш сурови рибешки глави, човече, заповядай. Грибо несигурно пое купата. Не си служеше много добре с пръстите. Озърна се затворнически и се шмугна под масата. Разнесе се усилено мляскане и шум от стърженето на купата по пода. Грибо се измъкна навън. Мляко, попита той. Хипнотизирана, госпожа приятна се пресегна да вземе млякото и една чашка. Паничка, подсказа Грибо. И една паничка. Грибо взе паничката, изгледа я измъчено и я сложи на пода. Госпожа приятна зяпна. Грибо довърши млякото и облиза остатъка от брадичката си. Вече се чувстваше доста по-добре. А ей там гореше силен огън. Той прелази до него, седна, плю върху лапата си и направи опит да си изчисти ушите, което не се получи, понеже не му как нито ушите, нито лапите му бяха с нужната форма. Тогава той се сви доколкото можа, тоест не особено много, като се вземе предвид, че скелетът му, изглежда, също беше сбъркан. След известно време, госпожа приятна чу ниско, астматично прохъркване. Грибо се опитваше да мърка. Гърлото му не беше с подходящата конструкция. След малко той щеше да се събуди с лошо настроение и желание за бой. Госпожа приятна се върна към вечерята си. Въпреки факта, че огромен мъжага току-що бе изял купа рибешки глави и бе излочил паница мляко пред очите й, а сега лежеше неудобно сгънат пред огнището, тя откри, че не изпитва никакъв страх. Всъщност се бореше с желанието си да го почеше по коремчето. Търчейки по дългия червен килим към дворцовите порти и свободата, маграт изу и другата пантовка. Просто да се махне, това бе най-важното. Отбеше по-неотложно, отколкото към. И тогава оценките изплуваха две фигури и се изпречиха на пътя й. Докато те се приближаваха в пълна тишина, тя патетично вдигна пантовката. В сумрака просто усещаше в тренчените им погледи. Тълпата се разцепи. Лили Вихронрав се плъзна напред, сред шумолене на куприна. Изгледа баба от глава до пети, без да покаже някаква изненада. Цялата в бяло при това, сухо рече тя. Честна дума, каква си ми хубавка, но те спрях. Изрече баба, все още задъхана от усилието. Счупих я. Лили Вихронрав се загледа през рамото й сестрите змии се качваха по стълбите, влачейки маград. Да не опази Господ от хора без въображение. Пустите му неща са в чифт, да знаеш. Тя отиде до маград и грабна втората пантовка от ръката й. Часовникът ме заинтригува. Обърна се отново към баба. Направо се впечатлих, но няма полза. Не можеш да спреш такова нещо. То притежава движещата сила на неизбежността. Не можеш да провалиш една хубава история. От мен да го знаеш. Подаде пантовката на принца, без да сваля поглед от баба. Ще и стане, изтъкна тя. Двама придворни държаха крака на маград, докато принцът нахлузваше пантовката върху протестиращите й пръсти. Ето, каза Лили, все още без да погледне надолу. И престани да опитваш тая дивашка вещерска хипноза върху мен, Есме. Става и обади се принцът, но не много убедено. Ами да, на всеки го ще стане изчоролика глас някъде иззад тълпата. Ако преди това си обуе два чифта вълнени чорапи. Лили погледна надолу. После се втренчи в маската на маград. Протегна ръка и я дръпна. О, момичето е фалшиво, установи Лили. Но все пак няма значение, е сме, защото пантовката е истинска. Така че това, което трябва да направим, е да открием момичето, на чийто крак ще прилегне. В тълпата настъпи раздвижване. Придворните се отдръпнаха, разкривайки леля ок, омазана с машинно масло и обвита в паежини. Ако е 39-ти за тясно ходило, аз съм вашия човек, заяви тя. Само да свалят тези бутуши. Нямах предвид теб, бъбке, студено каза Лили. О, напротив, рече Леля. Видиш ли, ние знаем как стават тия работи. Принцът обикаля из целия град с пантовката, опитвайки се да намери момичето, на чийто крак ще стане това беше планът ти, нали? Тъй, че аз мога да ти спестя усилията, какво ще кажеш? По лицето на Лили премина сянка на несигурност. Момиче, наблегна тя, на възраст за женене. Няма проблем, лъчезарно се отзова Леля. Джуджето Казанунда гордо сръга един придворен в коленете. Тя ми е много близка лична приятелка. Лили изгледа се страси. Това е твое дело. Не мисли, че не знам. Нищо не правя, рече баба това си е реалността, тя действа сам самичка. Леля грабна пантовката от ръцете на принца и преди другите да успеят да помръднат, я нахлузи на крака си. После вдигна крак във въздуха. Пасваше идеално. Ето, възкликна тя. Видя ли? Щеше да пропилееш целия ден. Особено като си помислиш, че сигурно в града има стотици, които са с... Тясно ходило. Тясно ходило и носят този номер, продължи баба освен ако разбира се не се случи така, че да отидете още в самото начало в нужната къща. Стига да ви се усмихне късметът. Но това ще е измама. Обади се Леля и сръга принца. Искам само да добавя, че нямам нищо против махането с ръчичка, разопаковането на разни подаръци и другите му царски работи, но не се виждам в едно легло, стои сладурче. Защото той не спи в легло, додаде баба. Аха, той спи в гиол, съобщи Леля. Видяхме го. Просто един огромен, голям, вграден гьол. Защото е жаба, поясни баба. И цялото му леговище е пълно с мухи. В случай, че се събуди посред нощ и му се прище за кущица, допълни Леля. Така си и знаех, извика Маград, отскубвайки се от стражите. Ръцете му са лепкави. Ръцете на доста мъже са лепкави, сподели Леля. Но на този са лепкави, защото е жаба. Аз съм принц с синя кръв възкликна принцът. И жаба при това вметна баба. Не възразявам. Обади се казанун да някъде изодолу. Аз съм привърженик на свободните взаимоотношения. Ако искаш да излизаш с жаба, аз нямам нищо против. Лили огледа тълпата. После штракна с пръсти. Баба Вихрон Рафа остро усети внезапната тишина. Леле Оки изгледа хората около себе си. Размаха ръка пред лицето на един страж. Леле, това не може да продължи дълго, Натърти баба. Не можеш да задържиш хиляда човека задълго. Лили вдигна рамене. Те не са важни. Кой ще ти помни, кои са присъствали на бала? Ще запомнят само бягството, пантовката и щастливия завършек. Казах ти. Не можеш да започнеш историята от начало. А той е жаба. Дори ти не успяваш да запазиш образа му задълго. Нощем той си връща предишния вид. В спалнята му има гиол. Той е жаба, равно каза баба но само отвътре, възрази Лили. Отвътре е онова, което има значение, изтъкна баба. Външността е доста важна, има и предвид, намеси се Леля. Много хора отвътре са животни. Много животни отвътре са хора, рече Лили. Какво лошо има, то е жаба. Особено нощем, вмъкна Леля. Хрумна и че съпруг, който през цялата нощ е човек, а денем жаба, би бил почти приемлив няма да ти дава заплатата си, но прането ще е доста по-малко, а мебелите – по-запазени. Не можеше да изкара от ума си доста личните размишления относно дължината на езика му. И си убила барона. Обади се Маград. Да не мислиш, че бе особено добър човек? Попита Лили. Освен това, не прояви никакво уважение към мен. А ако не те уважават, си нищо. Леля и Маград се усетиха, че гледат към баба. Той е жаба. Намери го в блатото, обясни ли. Усетих, че е доста схватлив. Трябваше ми някой, възприемчив към убеждения. Защо жабите да нямат шанс? Той няма да е по-лош от повечето съпрузи. Само една целувка от принцеса и магията е запечатана. Повечето мъже са животни, рече маград, която бе заимствала идеята от някъде. Да, но той е жаба, повтори баба. Постави се на мое място. Виждаш ли тази страна? тя е само блата и жаби. Няма посока. Но аз мога да направя този град велик. Не анархия като Анг а порядъчно място. Момичето не иска да се омъжи за жаба. Какво значение ще има това след 100 години? Има значение сега. Лили разпери ръце. Какво искате тогава? Избирайте. Мен или онази жена от блатото. Светлина или мрак. Мъгла или слънце. Тъмен хаос или щастлив край. Той е жаба, а ти уби стария барон, повтори баба. Ти щеше да сториш същото, отвърна Лили. Не, щях да си помисля същото, но нямаше да го сторя. Има ли разлика всъщност? Да не би да не знаеш, очуди се Лелеок. Лили се разсмя. Само се вижте вие тричките. Ще се пръснете от безплодни добри намерения. Момата, майката и дъртофелницата. Ти кого наричаш мума? Викна Лелеок. Ти кого наричаш майка? Възмути се маград. Баба Вихронрав се намръщи като някой, който е открил, че е останала само една клечка, и при това всички дълги са вече изтеглени. Е, сега какво да ви правя? Попита Лили. Наистина съм против смъртното наказание, освен ако не се налага, но не мога да допусна да вършите глупости наоколо. Тя се загледа в ногтите си. И така, мисля, че трябва да ви затворя някъде, докато всичко приключи. А после. Сещате ли се какво ще направя после? Ще очаквам да избягаш, защото в края на краищата от нас двете аз съм добрата. Ела внимателно вървеше през осветеното от луната блато, следвайки подскачащата фигура на Легба. Долавяше движение във водата, но нищо не изплуваше оттам. Лошите новини като Легба се разпространяват бързо, дори сред алигаторите. В далечината се появи оранжева светлина. Оказа се колибата или лодката или каквото там беше жилището на госпожа Гогол. В блатото разликата между водата и сушата на практика беше въпрос на избор. Ехо, има ли някой там? Влез, дете. Седни. Почини си малко. Ела предпазливо пристъпи на клатещата се веранда. Госпожа Гогол седеше на стола си, в скута парцалива кукла в бяла дреха. Маград каза. Знам всичко. Ела при Юлия. Коя си ти? Аз съм. Просто приятел, момичето ми. Ела се напрегна, като че се готвеше да побегне. Не си някаква красница, така ли? Не, не за Бога. Просто приятел. Някой проследи ли те? Не, не мисля. Дори да са го сторили, е без значение. Може би трябва да се пренесем в реката за известно време, въпреки всичко. Ще бъдем в по-голяма безопасност, ако сме заобиколени от вода. Колибата се килна на една страна по-добре седни. Краката доста друсат, като сме на по-плиткото. Все пак Ела рискува да погледне. Колибата на госпожа гол пътуваше посредством четири големи пачи крака, които в момента се бяха изпружили над блатото. Те заджапаха изплитчините плитчините и лека полска се потопиха в реката. Грибо се събуди и се протегна. И крайниците му бяха сбъркани. Госпожа приятна седеше и го гледаше. Остави чашата си на масата, а сега какво ще желаеш, господин Котаране? Попита тя. Грибо излази до вратата, деляща го от външния свят и задраска по нея. Искам вънка, госпожо Оприяетна. Тогава просто завърти бравата, посъветва го тя. Грибо се втренчи в бравата с вида на човек, опитващ се да вникне в някаква много напреднала технология, след което и хвърли умолителен поглед. Тя му отвори вратата, отмести се да му направи път, а после я затвори, заключи и се облегна на нея. Въгляшка трябва да е насигурно при госпожа Гогол, каза Маград. Ха, и сум тя баба. Тя доста ми допадна, вметна Леля Ок. Нямам доверие на хора, които пият ром и пушат лула, заяви баба. Леля Ок пуши лула и пие всичко, изтъкна Маград. Да, защото е отвратителна стара чанта, каза баба, без да вдига поглед. Леля Ок свали лулата от устата си. Така си е, ведро рече тя. За никъде не си, ако не поддържаш имидж. Баба вдигна глава от ключалката. Не помръдва. Октаринова е. Из проклятия не мога да я отворя. Тъпо е да ни заключва. Отбеляза Леля. Аз до сега да съм заръчала да ни убият. Така е, понеже като цяло си от добрите, обясни Маград. Добрите са невинни и раздават правосъдие. Лошите са виновни и за това са измислили помилването. Не, аз знам защо го прави, мрачно рече баба. За да се чувстваме победени. Но тя каза, че ще избягаме. Обади се Маград. Не разбирам. Тя би трябвало да знае, че накрая винаги побеждават добрите. Само в приказките, оточни баба, оглеждайки пантите. А тя мисли, че има власт над тях. Изкривява ги според желанията си. Обедена е, че тя е добрата. От друга страна, продължи Маград. Блатата са гадна работа. Ако не беше тая история с жабата и прочее, бих разбрала мотивите й. В такъв случай не си нищо повече от тъпа кръсница. Сопна се баба, като продължи да ръчка ключалката. Не можеш да обикаляш наоколо, градейки светлото бъдеще на човечеството. Само човечеството може да направи това. Иначе градиш просто клетка. Освен това, светло бъдеще не се гради, като обезглавяваш хора или даваш порядъчни девойки на жаби. Но прогресът започна Маград. Не ми говори за прогрес. Прогресът просто значи, че лошите неща се случват по-бързо. Някой да има в шапката си още една игла, тая вече не става. Леля, която имаше способността на грибо навсякъде да се чувства от дома си, седна в единия ъгъл на килията. Веднъж чух една история за някакъв, дето бил заключен сумът и време и научил смайващи неща за Вселената и проче от друг затворник, който бил невероятно умен – а после избягал и си отмъстил. Какви невероятно умни неща знаеш пък ти за Вселената, Гита Ок. Обади се баба. Ум да ти зайде. Ухили се Леля Ок. Тогава по-добре веднага да изчезваме. Лели измъкна парченце картон от шапката си. Също някъде оттам изнамери и парченце молив. Наплюнчи го и малко помисли. После написа. Скъпи Джейсън Унт всички там, както казват по чужбината. Виж какво сега, старата ти мама пак е зад решетките, ама аз съм стара кримка. Ще трябва да ми пратиш торта с ножница в нея, а аз ще чегъртам чертички по стената. Само се шегувам. Тъва е скица на зъндана. Слагам десето римско, където сме ние, сиреч вътре. Маграта е изобразена в шикозна рокля, тя се правеше на контетка. Приложено веже е сме почти в бесена, защото не може да задейства ключалката, но мисля, че всичко ще е наред – защото накрая винаги печелят добрите, а това сме ние. И всичко това, само защото някакво момиче не иска да се омъжи за един принц, който е патица, който всъщност е жаба и наявиня, ти ще искаш ли потомство с плавници, дето да отрасне в буркан, а после като заскача наоколо да го настъпи някой. Прекъсна я звук от мандолина. Някой свиреше доста добре точно от другата страна на стената и тъничък, но решителен глас подхвана песен сицон суенти ди аморе, вентре димот ондретуро. Как жадувам, любов моя, за трапезарията на топлото ти тързание, преведе Леля, без да вдига поглед. Дела, дела ти озентро, а удри ти дрен вонтерие ее. магазинат, Магазинът, магазинът, имам захаросано бонбонче, небето е розово. Обади се Леля. Баба и Маград се спогледаха. Гуарунто дел тари, бела пор ди Ликувай, майсторе на свещи, имаш си страшно голям. Не вярвам ни дума от това, заяви баба. Измисляш си го. Превеждам дума по дума, възрази Леля. Чуждите езици ги говоря като местен, нали знаеш? Госпожо Ок, това ти ли си, любов моя? И трите погледнаха към решетките на прозореца. Оттам надничаше малка главичка. Казанунда, провери Леля. Аз съм, госпожо Ок, любов моя, измърмори баба. Как се добра до прозореца? Попита Леля, без да я обърне внимание. Винаги знам, откъде мога да взема подвижна стълба, госпожо Ок. Предполагам, че не знаеш откъде можеш да вземеш ключ, няма да помогне. Пред вратата ви има прекалено много стражи, госпожо Ок. Дори и за легендарен майстор на шпагата като мен. Нейно благородие даде стриктни заповеди. Никой не бива да говори с вас, и дори да ви поглежда, как така си в дворцовата стража, Казанунда, един наемник приема каквото му предлагат, госпожо Ок. Призна си Казанунда. Но всички останали са по два метра, а ти си по-дребничък. Излъгах за ръста си, госпожо Ок. Аз съм световно известен лъжец. Наистина ли? Не. А онова, дето си бил най-великият любовник на света, настъпи кратка пауза. Е, може би съм номер две, рече Казанунда. Но много се старая. Можеш ли да ни снабдиш от някъде спила или нещо такова, господин Казанунда? Намеси се маград. Ще видя какво мога да направя, госпожице. Лицето изчезна. Дали да не си организираме свиждане и да избягаме в чуждите дрехи? Обади се Леля Ок. Сега пък си забодох и в пръста. Промърмори баба Вихронрав. Или да накараме маград да преласти някой от стражите, предложи Леля. Защо не ти? отвърна Маград колкото можа по-гадно. Добре, става. Млъквайте и двете, заповяда баба. Опитвам се да мисля, от към прозореца отново се разнесе шум. Беше легба, черният петел надникна през решетките, след което отлетя. Тръпки ме побиват от тоя. Обади се Леля. Всеки път, като го погледна, се сещам за винен кебаб и ми става мъчно. Набръчканото и лице се сбърчи още повече. Грибо! Възкликна тя. Къде го оставихме? О, той е просто котка, отвърна баба Вихрунрав. Котките знаят как да се грижат за себе си. Той наистина е едно голямо пухче. Леля спря, защото някой започна да руши стената. Появи се дупка. Сива ръка се промуши и сграбчи още един камък. Нахлу силен мирис на речна кал. Скалата се трошеше под мощните пръсти. Дами, изрече плътен глас. О, господин Събота, рече Леля. От плът и кръв, ще извиняваш за израза, разбира се. Събота изръмжа нещо и се отдалечи. На вратата се потропа и някой почна да дрънка с ключовете. Да не се застояваме много, заяви баба. Хайде, помогнаха си една на друга да се проврат през дупката. Събота бе стигнал до отсрещния край на малък двор, крачейки в посока на бала. А зад него се влачеше нещо, подобно на опашката на комета. Какво е това? Дело на госпожа Гогол. Намръщи се баба Вихронрав. Зад гърба на събота, Разширявайки се, докато се виеше по дирите му до дворцовите врати, струята въздух се насищаше с повече тъмнина. На пръв поглед изглеждаше, сякаш съдържа фигури, които се оформяха и преобразуваха. Във вихрушката за миг проблясваха очи. Долавяха се цвъртене на штурци и на комари, миризма на мъх и воня на реч на кал. Това е блатото, съобщи Маград. Това е идеята за блатото, поправи баба. Това е, което имаш преди да имаш блато. Олеле, Леле вдигна рамене. Е, Ела се измъкна, а и ние също, тъй, че това е моментът, в който бягаме, нали? Така се предполага да постъпим. Нито една не помръдна. Хората там вътре не са много добри. След малко се обади маград, но не заслужават алигатори. Ей, вещиците, да не сте помръднали, викна глас зад тях. Половин дозина стражи се бяха скупчили при дупката в стената. В градът животът определено е по-оживен. Отбеляза Леля, измъквайки друга игла от шапката си. Те имат арбалети, предупредия е Маград. Не можеш да направиш кой знае какво срещу арбалет. Урок седми, метателни оръжия. А аз още не съм го минала. Не биха могли да дръпнат с пусъците, ако си мислят, че имат перки вместо ръце. Заплашително рече Баба. Хайде да не стигаме до там, а. Намеси се Леля. Всеки знае, че добрите винаги побеждават, особено когато ги превишават числено. Стражите излязоха. В този момент висока черна фигура безшумно скочи от стената зад тях. Ето, рече Леля, казах ви, че няма да отиде далеч от маминка, нали? Един-двама от стражите забелязаха, че тя гордо се взира в нещо зад тях и се обърнаха. Изправиха се лице в лице с висок, широкоплещест мъж с коса, като черна грива, превръзка на окото и много широка усмивка. Стоеше, небрежно скръстил ръце. Изчака, докато прикове изцяло вниманието им. И после бавно разтегна уста. Неколцина от мъжете отстъпиха бързо. Един от тях каза, по-спокойно. Майче не е въура. Грибо вдигна ръка. Ноктите се вадят без шум, а би трябвало да правят зън. Усмивката на Грибо се разшири. Аха, още вършат работа. Един от мъжете бе достатъчно находчив да вдигне арбалета си, но достатъчно загубен да го направи, при положение, че Леля Ок я зад него си глаза шапка. Ръката й се плъзна толкова светкавично, че всеки търсещ мъдрост младеж в шафранени одежди щеше веднага и на място да сложи началото на пътя на госпожа Рок. Мъжът изпищя и изпусна арбалета. Мрроу, грибо се метна. Котките са като вещиците. Не се бият, за да убият, а за да победят. Има разлика. Няма смисъл, в убиването на противника. Така той няма да разбере, че е загубил. А за да си истински победител, трябва да имаш противник, който е победен и при това го разбира. Триумфът над труп не носи наслада, но победеният противник, който ще остане победен до края на нещастния си, скапан живот, е истинско съкровище. Котките, разбира се, не са чак толкова рационални. Те просто обичат да обърнат в бяг противника си, по възможност накуцващ без опашка, и без няколко квадратни сантиметра от козината му. Техниката на Грибо бе ненаучна и не би издържала срещу някой изкусен фехтовач. Но на негова страна бе фактът, че е почти невъзможно да бъдеш изкусен фехтовач, когато май си налетял на ръчна бетоно бъркачка, която ти отхапва ухото. Вещиците наблюдаваха с интерес. Вече можем да го оставим, подкани Леля. Струва ми се, че се забавлява. Те забързаха към балната зала. Оркестърът бе на средата на едно сложно парче, когато първата цигулка случайно погледна към вратата и изпусна лъка си. Виолончелистът се обърна да види каква е причината, проследи неподвижния поглед на колегата си и паникьосън се опита да извири партията си отзад напред. В поредица от бемоли и скрибуцане оркестърът спря да свири. Танцуващите за известно време продължиха просто по инерция, сетне спряха и се засуетиха объркани. А после един по един също погледнаха нагоре. Събота стоеше на върха на стъпалата. В тишината се разнесе думкането на тъпан, правейки досегашната музика да изглежда толкова маловажна, колкото свирнята на штурците. Това бе истинската музика, тази, от която кръвта ти кипва. Всяка друга музика, написана някога, бе просто жалък опит за рефрен. Тя се изля в стаята, а с нея придойдоха жегата, и топлият растителен мирис на блато. Във въздуха витаеше усещането за алигатори, не наличието им, а обещанието. Думкането се усили. Имаше сложни контраритми, които по-скоро се усещаха, отколкото чуваха. Събота перна една прашинка от ревера на древното си пълто и протегна ръка. Висока шапка се материализира в ръката му. Той протегна другата си ръка. Черно бастунче със сребърна дръжка профуча през празното пространство и бе триумфално уловено. Той сложи шапката на главата си, завъртя бастунчето. Тъпаните ускориха темпото. Само че, може би вече не бяха тъпани, може би ритъмът идваше изпод самите им крака или от стените, или от въздуха. Беше бърз и жарък, и хората в залата усетиха, че краката им се движат по собствена воля, защото ритъмът изглежда достигаше до ходилата им през гръбначния мозък, без изобщо да минава покрай ушите. Краката на събота също се задвижиха отмерваха своя собственост такато по мраморния пот. Той затанцува надолу по стъпалата. Завъртя се. Подскочи. Пешовете на пълтото му изплющяха във въздуха. Приземи се в подножието на стълбата, удряйки крак в земята. Беше досущ като удара на чукчето, потвърждаващо смъртната присъда. И чак тогава тълпата излезе от вцепенението си. Чу се как принцът изкряка. Не може да е той. Той е мъртъв. Стража. Убийте го. Диво изгледа стражите близо до стълбите. Капитанът на стражата пребледня. Аз, а, пак ли, искам да кажа, не мисля, че. Започна той. Направи го. Веднага. Капитанът нервно вдигна арбалета си. Върхът на стрелата правеше осморки пред очите му. Казах, направи го. Стрелата и свистя. Чу се тъп звук. Събота сведе поглед към перата, забити в гърдите му след което се усмихна и вдигна бастунчето си. Капитанът се втренчи в него със смъртен ужас, изпусна арбалета и се втурна да бяга, но успя да направи само две крачки, преди да рухне по лице. Не, обади се глас зад принца. Ето така се убива мъртвец. Лили Вихронрав пристъпи напред с побеляло от гняв лице. Мястото ти вече не е тук, изсъска тя. Ти не си част от историята. Тя вдигна ръка зад гърба и призрачните фигури мигновено се събраха и тя заблещука. Сребърен пламък прелетя през залата. Барон събота протегна бастунчето си. Магията се удари в него и премина по тялото му чак до земята, оставяйки след себе си малки сребърни искри, които продължиха известно време да пръщят, а после угаснаха. Не, мадам, каза той, няма начин да се убие мъртвец. Трите вещици наблюдаваха от входа. Даже аз го почувствах обади се Леля. Трябваше да го пръсне на парчета. Кое да пръсне на парчета? Запита баба. Блатото, реката, светът. То е всичкото това. О, умница ми е тая госпожа Гогол. Какво? Не разбра Маград. Как така всичкото това? Лили се отдръпна. Отново вдигна ръка и запрати още една огнена топка към барона. Тя оцели шапката му и се пръсна като фойерверк. Глупаво, глупаво, измърмори баба. Вече видя, че не става. И въпреки това опитва отново. Мислех, че не си на нейна страна. Обади се Маград. Не съм, но не обичам да гледам как хората изглупяват. Това нещо не върши работа. Маград Чеснова, дори ти можеш да... О, не наистина. Не пак. Баронът се разсмя, когато третият опит приключи безуспешно. После вдигна бастунчето. Два мина царедворци се свлякоха на пода. Лили вихронрав, продължавайки да отстъпва, достигна до подножието на парадното стълбище. Баронът тръгна напред. Няма ли да опиташ нещо друго, госпожо? Попита той. Лили вдигна двете си ръце. И трите вещици усетиха ужасното засмукване при опита и да събере в себе си цялата пръсната наоколо мощ. Извън двореца последният останал на краката си страж откри, че вече не се бие срещу човек. Аз побеснял Котарак, макар че това не бе отешително. Просто значеше, че грибо има допълнителен чифт ногти. Принцът изпищя. Беше протяжен, заглъхващ писък, който завърши с крякане някъде на нивото на пода. Барон събота направи една тежка, решителна стъпка напред и крякането секна. Тъпаните рязко спряха. И тогава настъпи истинска тишина, нарушавана единствено от шумоленето на роклята на Лили, която тичаше нагоре по стълбите. Глас за вещиците произнесе. Благодаря ви, дами! Може ли да се отдръпнете, моля? Те се извърнаха. Госпожа Гогол стоеше, хванала ела за ръка. Носеше тежка, пъстро избродирана чанта през рамо. Трите вещици проследиха как заклинателката поведе момичето към залата и премина през нямата тълпа. Това също не е редно. Под носа си каза баба. Кое? Попита Маград. Кое? Барон събота удари бастунчето си в пода. Знаете кой съм, рече той всички знаете кой съм. Знаете, че бях убит. И ето ме сега тук. Бях убит. А вие какво направихте? Какво точно направите и госпожо Гогол? Промърмори баба. Не, няма да търпим това. Шеше те. Не чувам какво казва. Сгълча е Леля. Казва им, че може той отново да им стане владетел. Или да предпочитат въгляшка. Обясни Маград. Ще си имат госпожа Гогол. Измърмори баба. Тя ще им бъде величието. Е, тя не е чак толкова лоша. Вмъкна Леля. Не е чак толкова лоша в блатото. Уточни баба. Не е чак толкова лоша, когато някой държи юздите. Но госпожа Гогол да нарежда на цял град какво да прави. Това не е редно. Магията е прекалено важна, за да се използва във властта. Пък и Лили ли само убива хора. Госпожа Гогол ги кара да цепят дърва и да вършат домакинската работа след смъртта си. Аз смятам, че след като цял живот си се трудил, имаш право малко да си починеш, като умреш. Един вид гушвай китките и им се наслаждавай. Вметна леля. Баба огледа бялата си рокля. Ще ми се да бях в старите си дрехи. Вещиците трябва да носят черно. Тя направи няколко крачки надолу по стълбите, след което сложи ръце около устата си. Ехо, госпожо Гогол! Барон събота прекъсна речта си. Госпожа Гогол кимна към баба. Да, госпожице Вихронрав, госпожо, озаби се баба, а после отново смекчи гласа си. Това не е редно, да знаеш. Тя е тази, която трябва да управлява. Ти използва магия, за да й помогнеш. И в това няма нищо лошо. Но всичко свършва до тук. Какво ще стане по-нататък, зависи от нея. С магия не можеш да оправиш нещата. Можеш само да спреш да ги влушаваш. Госпожа Гогол се изпъна в целия си внушителен ръст. Коя си ти, че да казваш какво мога и какво не мога да правя тук? Ние сме нейни кръсници, отвърна баба. Точно така, потвърди Леля Ок. И вълшебна пръчка си имаме, допълни град. Но ти мразиш кръсниците, госпожо Вихронрав, отбеляза госпожа Гогол. Ние сме от другите, рече баба. Даваме на хората онова, което знаят, че наистина им е необходимо, а не каквото ние си мислим, че трябва да искат сред смайната тълпа няколко устни помръднаха, докато хората осмисляха чутото. Тогава сте приключили с вашето кръсничество, отвърна госпожа Гогол, защото мислеше по-бързо от повечето хора. Справихте се много добре, не си слушала внимателно, рече баба. Кръсничеството означава много неща. От нея може да излезе доста добър владетел. Може и да не я бива за това, но тя трябва сама да го установи. Без никаква чужда намеса. Ами ако кажа не, тогава предполагам, че просто ще продължим с кръстничеството, отвърна баба. Знаеш ли колко дълго се трудих, за да победя? Вирна глава госпожа Гогол. Знаеш ли какво загубих? Е, сега спечели, и това е краят. Отбеляза баба. Предизвикваш ли ме, госпожо Вихронрав? Баба се поколеба и изправи рамене. Ръцете й помръднаха едва забележимо в страни. Леля и маград леко се отдръпнаха. Щом казваш, моята водомагия срещу твоето. Главознание? Що мискаш? Ми а какъв е залогът? Край на магиите в Генуа. Отсече баба. Край на историите. Край на кръсничествата. Само хора, които решават сами за себе си. За добро или за зло. Кое е редно и кое не е. Приемам. Или ли вихронрав остава на мен? В цялата зала се чу как госпожа Гогол поема дъх. Никога. Хъм. Вдигна вежди баба. Нали не мислиш, че ще загубиш? Не искам да те нараня, госпожо Вихронрав. Това е добре, отвърна баба. Аз също не искам да ме нараниш, не желая никакви двобои. Намеси се Ела, те я погледнаха. Сега тя е владетелят, нали? Попита баба. Трябва да се подчиняваме на думите й. Ще стоя на страна от града, заяви госпожа Гогол, без да й обърне внимание, но ли е моя? Не, госпожа Гогол, бръкна в турбата си и размаха парцалива кукла. Виждаш ли това? Да, виждам. Щеше да е за нея. Нека да не е за теб. Съжалявам, госпожо Гогол, твърдо рече баба, но не мога да отстъпя. Госпожо Вихрон ти си умна жена, но си много далеч от дома си. Баба вдигна рамене. Госпожа Гогол стисна куклата през кръста и я вдигна. Имаше сапфирено сини очи. Известна ли ти е огледалната магия? Това е моята огледална магия, госпожо Вихрон Мога да направя така, че това да си ти а после да я накарам да страда. Не ме принуждавай да го сторя. Моля те, както искаш, госпожо Гогол, но аз ще се оправям с Лили. Ако бях на твое място, е сме, щях малко да вдигна гарда. Измърмори Леля Ок. Бива я с тия работи. Струва ми се, че може да бъде много отмъстителна. Обади се Маград. Към госпожа Гогол изпитвам само най-дълбока почет, рече баба. Чудесна жена, но приказва малко повече, отколкото трябва ако бях на нейно място, вече да съм забила няколко големи пирона в онова нещо. Така си е, съгласи се Леля. Не е ли хубаво, че си толкова с добра? Да, рече баба, отново повишавайки глас. Отивам да открия сестра си, госпожо Гогол. Това е семейна работа. Тя решително се отправи към стълбите. Маграт измъкна вълшебната пръчка. Ако стори нещо лошо на баба, до края на живота си ще бъде оранжева, кръгла и пълна със семки. Закани се тя. Не мисля, че есме ще одобри подобно нещо, рече Леля. Не се безпокой. Тя не вярва на цялата тая работа с иглите и куклите. Тя не вярва на нищо. Но това няма значение. Госпожа Гогол вярва. Това си е нейната нощ. За нея това има значение. Мислиш ли, че есме не знае? Баба Вихронрав стигна до основата на стъпалата. Госпожо Вихронрав. Баба се обърна госпожа Гогол държеше в ръка дълга треска. Ядосано клатайки глава, тя прободе с нея крака на куклата. Всички видяха как Есме Вихронрав трепна. Друга клечка се заби в парцалената ръка. Баба бавно вдигна ръка и потрепери, когато докосна ръкава си. После, леко накуцвайки, продължи нагоре по стълбите. Следващото може и да е сърцето, госпожо Вихронрав, извика госпожа Гогол. Сигурна съм, че е така. Разбираш си от работата. Знаеш, че те бива, отвърна баба, без да се обръща. Госпожа Гогол забоде още една клечка в крака. Баба залитна и се хвана за парапета. Близо до нея пламтеше голям факел. Следващия път, викна госпожа Гогол. Разбираш ли? Следващия път. Мога да го направя. Баба се обърна. Изгледа стотиците вдигнати към нея лица. Когато проговори, гласът ти бе толкова тих, че трябваше да се напрегнат, за да я чуят. Разбира се, че можеш, госпожо Гогол. Ти наистина вярваш в това. Само ми припомни, още веднъж. Играем за Лили, нали? И за града? Какво значение има сега? Няма ли да се предадеш? Баба Вихронрав пъхна котре в ухото си и замислено го завъртя. Не, не мисля, че сега ще направя това. Гледаш ли, госпожо Гогол? Гледаш ли много внимателно? Погледът ти обходи стаята и за частица от секундата се спря върху град. После се протегна много бавно и пъхна ръката си, чак до лакътя в пламъка на факела. А куклата в ръцете на Ерзюлия Гогол избухна в пламъци. Тя продължи да гори дори след като вещицата изпищя и я изпусна на пода. Продължи да гори чак докато леля ок, подсвирквайки с уста, се дотътри с една кана плодов сок от бюфета и я изгаси. Баба изтегли ръката си. Бе непокътната. Това е главознание единственото, което има значение. Всичко останало е просто бушла в работа. Надявам се, че не те нараних, госпожо Гогол. Тя продължи нагоре по стълбите. Госпожа Гогол не откъсваше очи от мократа пепел. Леля общително я е потупа по рамото. Как успя да го направи? Промълви госпожа Гогол. Тя не го направи. Остави теб да го направиш, рече Леля. Трябва да внимаваш, като е сме, вихронрав е наоколо. Искам да ги видя униязен блудисти как ще се изправят пред нея някой ден. И тя е добрата кръсница, попита барон Събота. Аха, отвърна Леля. Чудно наистина как се обърнаха нещата. Тя замислено се загледа в празната кана от плодов сок, която все още държеше. Това, което и липсва, рече Леля стона на някой, достигнал до заключение след продължителен и дълбок размисъл. Са няколко банана, ром и малко трева. Когато Леля тръгна решително да търси Дай Киро, Магратия дръпна за роклята. Не сега. По-добре да отидем при баба. Може да има нужда от нас. Не би ми хрумнало, заяви Леля. Не ще да съм на мястото на Лили, когато е сме я сгащи. Но никога не съм виждала баба толкова възбудена. Всичко може да се случи. Голяма работа. Леля много значително кимна на един лакей, който бе от досетливите и скочи в готовност. Но тя може да направи нещо. Ужасно. Хубаво. Винаги и се е искало рече Леля. Още едно бананово, дай, Киро, Махатма Сан, бърже. Не, идеята не е добра, настояма град. О, добре, Леля подаде празната чаша на барон Събота, който е поев нещо като хипнотичен транс. Ей, сега отиваме да оправим бъркотията, рече тя. Съжаляваме за тука, вие продължавайте с купона, ако някой все още има сили. След като вещиците тръгнаха, Госпожа Гогол се наведе и вдигна мокрите останки от куклата. Неколцина от присъстващите се закашляха. Това ли е всичко? Попита баронът. След цели 12 години, принцът е мъртъв, отвърна госпожа Гогол. Знаеше се предварително, но ти ми обеща, че ще бъда отмъстен. Мисля, че ще бъдеш отмъстен. Госпожа Гогол хвърли куклата на пода. Лилица опитва да ме надвие от 12 години и не успя, а тази дори не се изпоти затова мисля, че ще бъдеш отмъстен. Не си длъжна да спазиш обещанието си. Напротив, все нещо трябва да запазя. Госпожа Гогол сложи ръка върху рамото на Ела. Това е то, момичето ми. Твоят дворец. Твоят град. Никой тук не ще го отрече. Тя изгледа гостите. Един-двама отстъпиха назад. Ела вдигна поглед към събота. Чувствам, че те познавам. Тя се обърна към госпожа Гогол и добави. Теб също. И двамата съм ви виждала, много отдавна. Барон събота отвори уста. Госпожа Гогол го възпря с ръка. Обещахме. Никакво вмешателство. Дори ние, дори ние, тя отново се обърна към Ела. Ние сме просто обикновени хора. Значи, рече Ела, слугувах години наред в кухнята, а сега трябва да управлявам града. Просто е и така, така става. Ела сведе поглед, потънала в размисъл и всичко, което кажа, хората трябва да го изпълняват. Невинно попита тя. От тълпата се разнесоха няколко нервни прокашления. Да, отвърна госпожа Гогол. Ела продължи да стои, забила очи в пода, несъзнателно гризейки нокътя си. После вдигна поглед. Тогава първото нещо, което ще се случи, е краят на бала. Веднага аз отивам да открия карнавала. Винаги съм искала да танцувам на карнавала изгледа разтревожените лица около себе си. Никой друг не е длъжен да идва, добави тя. Благородниците в Генуа имаха достатъчно опит, за да знаят какво значи, когато владетелят каже, че нещо не е задължително. За броени минути залата се опразни напълно, с изключение на три фигури. Но, но, аз исках отмъщение, възкликна баронът. Исках смърт. Исках дъщеря ни да властва. Две от три не е зле госпожа Гогол и баронът се извърнаха. Смърт остави питието си и пристъпи напред. Барон събота се изправи. Готов съм да дойда с теб, рече той. Смърт свира мене. Сякаш внушаваше готов или не. На него му е все едно. Но те задържах, добави баронът. Цели 12 години. Той прегърна Ерзюлия през рамо. Когато ме убиха и ме хвърлиха в реката, ние откраднахме живот от теб, ти спря да живееш. Не си умирал. Аз не дойдох за теб тогава. Не дойде ли? Срещата ми с теб бе за тази вечер. Баронът подаде бастунчето си на госпожа Гогол. Махна високата черна шапка от главата си. Отърси пълтото от раменете си. В гънките му запръщя силата. Край на барон събота, рече той. Вероятно. Хубава шапка. Баронът се обърна към Ерзюлия. Мисля, че трябва да тръгвам. Да. Ти какво ще правиш, заклинателката сведе поглед към шапката в ръцете си. Ще се върна в блатото. Би могла да останеш тук. Нямам вяра на тази чуждестранна вещица. Аз имам. Ще се върна в блатото. Защото на някои истории трябва да се сложи край. Каквото и да излезе от тела, тя ще трябва да го постигне сама. Скоро стигнаха до кафявите мрачни води на реката. Баронът поспря на брега. А тя ще бъде ли щастлива веки веков? Не вечно но вероятно достатъчно дълго. И така историите намират края си. Злата вещица е победена, опърпаната принцеса си връща трона. Царството е спасено. Отново идват щастливи дни, щастливи во веки веков, което означава, че животът свършва тук. Историите се стремят към завършек. Те не се интересуват какво става след това. Леля Окпах теше по коридора. Не съм виждала е сме такава досега. Държи се много особено. Може да бъде опасна за себе си. Тя е опасна за всички, рече Маград. Тя, жените змии се изпречиха на пътя им. Погледни го така, промърмори Леля. Какво могат да ни сторят? Не понасям змии, тихо каза Маград. Имат типичните зъби, разбира се, рече Леля, сякаш провеждаше семинар. Хайде, момичето ми, да видим можем ли да минем по друг път. Мразя ги, Леля задърпа Маград, тя обаче не помръдна. Хайде де, наистина ги мразя. От по-далеч ще ги мразиш дори още по-добре. Сестрите вече бяха почти до тях. Не ходеха, а се плъзгаха. Вероятно в момента Лили бе разконцентрирана, защото те бяха по подобни от всякога. На й и се стори, че под кожата им прозират люспи. Челюстите им бяха безподобно разкривени. Маград. Една от сестрите се пресегна. Маград изтръпна. Жената змия отвори уста тогава Маград вирна брадичка и сякаш в полусън и нанесе толкова силен удар, че я запрати на няколко крачки по коридора. Не беше удар, фигуриращ в разните похвати или пътища. Никой до сега не бе скицирал схемата му, нито го бе упражнявал пред огледало с превръзка на главата. Идваше направо от алманаха с вродените панически инстинкти за самосъхранение. Използвай пръчката, извика Леля, хвърляйки се напред. Не дей да им се нинджиш, Използвай пръчката. Тя е за това. Другата змия инстинктивно се обърна да проследи движението. Това показва защо инстинктите не винаги са ключът към оцеляването. Магратия фрасна потила с пръчката. Тя залитна и се обезформи докато падаше. Проблемът с вещиците е, че никога не бягат от неща, които наистина мразят. А проблемът с малките космати животинки, заклещени в ъгъла, е, че понякога, макар и рядко, някой от тях се оказва мангуста. Баба Вихронрав винаги се бе чудила. Какво му е толкова специалното на пълнолунието? То си беше само един голям кръг светлина, а обратната страна на луната си беше просто тъмнина. Но някъде посредата, когато луната бе между царствата на светлината и мрака и беше на ръба, може би точно тогава една вещица би могла да повярва в нея. Сега над блатните мъгли плуваше половин луна. Огледалният кът на Лили. Отрази студената светлина, както и всичко останало. Трите метли бяха опрени на стената. Баба взе своята. Роклята й не беше с правилния цвят, а и шапката не беше на главата й. Нуждаеше се от нещо, с което бе свикнала. Нищо не помръдваше. Лили, меко се обади баба. Собственият й образ я изгледа от огледалата. Всичко може да свърши сега. Рече баба, можеш да се качиш на моята метла. Аз ще взема на маград тя може винаги да се качи при Гита, а госпожа Гогол няма да те преследва. Уредих го. У дома добре ще ни дойдат няколко вещици в повече. И край на кръсничеството. Край на убийствата на бащи, чието дъщери са отредени за историята. Знам, че за това си го направила. Ела си вкъщи. Не можеш да ми откажеш. Огледалото безшумно се плъзна назад. Опитваш се да бъдеш любезна с мен. Обади се Лили. Не мисли, че не ми коства доста усилия, каза баба с по-нормален тон. Когато Лили пристъпи в сумрака, роклята й шумоля. И така, ти надви блатната жена. Не, но вместо нея тук си ти. Да. Лили взе метлата от ръцете на баба и я разгледа. Никога не съм пробвала някой от тия неща. Просто сядаш отгоре и офейкваш, а с тази трябва доста да се засилиш, за да отлепи, отвърна баба. Но да, основната идея е такава. Хемеме. -ме. -ме. Знаеш ли какво символизира метлата? Попита Лили. Да не е нещо като майските дървета и народните песни. О, да. Тогава не искам да го чувам. Разбирам защо. Лили и върна метлата и заяви. Аз оставам тук. Госпожа Гогол може и да е използвала някой нов трик, но това не значи, че е спечелила. Не, виж какво всичко свърши. Повтори баба. Така става, като превърнеш реалния свят в приказка не би трябвало никога да го правиш. Не бива да превръщаш реалния свят в приказка. Не бива да се отнасяш с хората, сякаш са приказни герои, сякаш са пионки. Но ако го правиш, трябва да знаеш кога свършва приказката. Да си сложиш чисто новите обувки и да танцуваш до зори, вметна Лили. Нещо такова да, докато всички останали си живеят щастливо веки веков, за това не знам, рече баба. Това си зависи от тях онова, за което аз говоря, е, че нямаш право на повече опити. Ти загуби. Знаеш, че вихронравови никога не губят. Вирна глава Лили. Една от тях ще се научи тази нощ. Натърти баба. Но ние сме извън историите. Аз, защото съм медиумът, чрез който се връщат към живот. А ти, защото искаш да ги погубиш. Ние сме неутралните. Ние сме свободните. Зад тях се разнесе шум. Физиономиите на Маград и Леля се появиха над ръба на стълбището. Трябва ли ти някаква помощ, Есме? внимателно попита Леля. Лили се разсмя. Ето ги твоите змичета, Есме. Знаеш ли, добави тя ти наистина си също като мен. Не го ли знаеше? Няма мисъл, минала през главата ми, която да не ти е хрумвала. Няма нещо, което да съм направила и което ти не си възнамерявала да направиш. Но никога не ти е стискало това е разликата между такива като мен и такива като теб. Ние имаме смелостта да направим онова, за което вие само си мечтаете. Така ли мислиш, че си мечтая? Лили мръдна пръста си. Маград полетя от към стълбището, мятайки безпомощно крака. Неистово размахваше вълшебната пръчка. Ето това обичам да гледам, сподели Лили. Как хората си пожелават нещо? Аз никога не съм си пожелавала нищо. Винаги съм изпълнявала желания толкова по-благородно е. Маград скръцна с зъби. Обедена съм, че не би ми отивало да приличам на тиква, скъпа моя. Рече Лили и самодоволно махна с ръка. Маград се издигна още по-нагоре. Ще се очудиш какви неща мога да правя. Замечтано каза Лили, докато по-младата вещица плавно се носеше над каменните плочи. И ти трябваше да опиташ огледалата, е сме, правят чудеса с душата позволих на блатната жена да оцелее само защото нейната омраза беше стимулираща. Знаеш ли, обичам да ме мразят. Всъщност ти знаеш. Това е вид уважение. Показва, че постигаш нещо. Той е като студен душ в горещ ден. Когато глупците се окажат лишени от власт, когато се озлобят от бесилие, когато са победени и не им остава нищо, освен воя на зейналата в стомасите и мязва. е, честно казано, това е като молитва а историите, да управляваш историите, да се възползваш от тяхната сила, от техния уют. Сврян в самия им център. Можеш ли да разбереш самото удоволствие да видиш как събитията се повтарят? Винаги съм обичала шаблоните. Между другото, ако тая ок не престане с опитите си да се промъкне зад гърба ми, наистина ще оставя малката ви приятелка да се наслади на изгледа към двора, а после, есме, бих могла просто да загубя интерес. Само си обикалях, каза Леля. Няма закон срещу това. Ти промени историята по твоя начин. А сега аз ще го направя по моя. Продължи Лили. И пак повтарям. Всичко, което се иска от вас, е да си тръгнете. Просто се махнете. Това, което се случва тук, няма значение. Това е един град на едно много далечно място, за който вие не знаете почти нищо. Не съм съвсем сигурна, че мога да те надиграя. Добави тя но тези двете не им стигат силите. Мога да ги смажа, надявам се, че ти е известно. Тъй, че тази вечер, предполагам, една от вихронравови се научава да губи, нали? Известно време баба остана смълчана, опряна на безполезната си метла. Добре, смъкни я долу. И тогава ще призная, че си спечелила. Ще ми се да ти вярвах, рече Лили. О, но ти си добрата, нали? Трябва да си удържиш на думата. Само гледай, отвърна баба. Отиде до парапета и надникна надолу. Дволиката луна бе все още достатъчно ярка, за да освети кълбящата се мъгла, която обвиваше двореца като море. Маград, гита, повика ги тя. Съжалявам за това. Ти спечели, Лили. Няма нищо, което мога да направя. Изкочи. Лелеок се спусна напред и погледна през ръба, точно в момента, в който смътната точица изчезна сред мъглите и трите фигури, останали на кулата, дълбоко си поеха въздух. Това е номер, осъмни се Лили, за да ме свари неподготвена. Не nee, е, изкрещя маград, свличайки се върху камъните. Тя имаше метла, напомни Лили. Но не работи, няма да тръгне, извика Леля и после, крачайки към слабата фигура на Лили, застрашително добави. Така, скоро ще изтрием тоя самодоволен израз от лицето ти. Тя се закова, когато метална болка проряза тялото й. Лили се разсмя. Истина е така ли? Рече тя. Да, на лицата ви е изписано. Есме бе достатъчно умна, за да знае, че не може да спечели. А вие не се дръжте глупашки. И не насочвай тази тъпа пръчка към мен, госпожице Чеснова. Старата дезидерата щеше отдавна да ме е победила, ако можеше. Хората изобщо не вникват в нещата. Трябва да слезем долу. Настояма град. Може би лежи там. Така така. Бъдете добрички. Само за това ви бива. Присмя се Лили, докато те тичаха към стъпалата. Но ще се върнем, изръмжа Леля Ок. Дори ако се наложи да живеем в блатото с госпожа Гогол и да едем змийски язици. Разбира се, Лили повдигна вежди. Това и казах. Човек има нужда от такива като вас около себе си. Иначе никога не е съвсем сигурен дали още го бива за нещо. Това е начин да поддържаш нивото. Тя проследи с поглед как те изчезват надолу по стъпалата. Над кулата се изви вятър. Лили събра полите си и отида до ръба, откъдето можеше да види как потоците мъгла се стичат по покривите далече долу. Слабо се чуваше музика от далечния карнавал, който станцова танцова стъпка се виеше по улиците. Скоро щеше да настъпи полунощ. Истинската полунощ, не е някаква преоценена версия, причинена от старици, лазещи из часовниците. Лили се опита да погледне през мрака до основата на кулата. Наистина, е сме, промърмори тя. Много тежко приемаш провалите. Леля се пресегна и задърпа маград, която препускаше надолу по извитите стълби. Забави малко темпото, ако обичаш. Изхриптя тя, но тя може би страда. Ти също ще страдаш, ако се препънеш. Освен това, додаде Леля, не мисля, че е сме лежи някъде като безформена купчина това не е начинът, по който тя би си отишла. Мисля, че го направи просто за да е сигурна, че Лили ще забрави за нас и ще ни остави на мира. Предполагам си е мислила, че сме, как се наричаше оня тип от сорт, дето можеше да бъде ранен, само ако го оцелят в точно определено място, никой не успял да го победи, докато не разбрали номера. Майче беше коляното му. Ние сме нейното от сортово коляно, разбираш ли? Но нали знаем, че за да подкараме тлата си, трябва да се движи ужасно бързо, изкрещя Маград. Да, знам, отвърна Леля. И аз това си помислих. А сега си мисля, колко бързо се движиш, докато падаш. Имам предвид право надолу. Ами, не знам. Майя е сме решила, че си струва да разбере, рече Леля. Ето това мисля. И зад завоя се появи фигура, тежко изкачваща стъпалата. Те вежливо се отдръпнаха да й направят път. Ще ми се да се сетя къде точно трябваше да бъде улучен, измърмори Леля. Сега ще ме гризе цяла нощ. В петата. Вярно ли? О, благодаря! На вашите услуги. Фигурата продължи нагоре по пътя си. Имаше хубава маска, нали? За всеки случай отбеляза Маград. Те се спогледаха, за да намерят потвърждение в очите си. Маград пребледня. Погледна нагоре към стълбите. Май трябва да изтичаме обратно горе и. започна тя. Леля беше доста по-възрастна. Мисля, че трябва да вървим, поправи е тя. Леди Воленция, да уреждач, седна в розовата градина под високата кула и си издуха носа. Чакаше повече от половин час и беше писнало. Надяваше се на романтична среща. Той изглеждаше толкова приятен, сякаш нетърпелив и същевременно срамежлив. Вместо това главата й за малко не пострада, когато от мъглата свик излетя една старица, възседнала метла и облечена, доколкото можа да види размазаната от скоростта и фигура, със собствената рокля на Лейди Воленция. Бутушите й заораха в розите, преди траекторията на полета й да се отклони нагоре. И някакъв отвратителен, миризлив котарак не спираше да се оттърква в краката й, а вечерта бе почнала толкова обещаващо. «Драсти, ваше благородие!» тя се озърне към храстите. Казвам се Казанунда. Изрече изпълнен с надежда глас. Лили Вихрон Раф се извърна при лекия звън на стъкло от към вътрешността на огледалния и лабиринт. Сбърчи вежди. Изтича по каменните плочи и отвори вратата към огледалния свят. Не се чуваше друг звук, освен шумоленето на роклята й и лекото свистене на собственото й дишане. Тя се плъзна в пространството между огледалата безчислените и азове се вгледаха с одобрение в нея. Тя се поотпусна. Тогава кракът й стъпи върху нещо. Тя сведе очи и видя падналата сред парченца с чупено стъкло метла, която изглеждаше черна на лунната светлина. Ужасеният и поглед се вдигна, за да срещне едно отражение. То се втренчи в нея. Какво удоволствие има да си победител, ако победеният не е жив, за да знае, че е загубил? Лилит отстъпи назад, отваряйки, и затваряйки беззвучно уста. Баба Вихрон прекрачи празната рамка. Лили се вторачи покрай възкръсналата си сестра. Ти ми счупи огледалото. За това ли беше всичко, а? Рече баба. Игричка на царе и царици в някакъв прогизнал град. В служба на историите, каква власт е това, ти не разбираш, счупила си огледалото. Казват, че не било на хубаво, съгласи се баба. Но аз си помислих, какво са още седем години лош късмет? Отраженията се пръскат едно след друго по цялата дължина на голямата спирала на огледалния свят, пропукването напредва по-бързо от скоростта на светлината. Трябва да щупиш и двете, за да си в безопасност. Нарушила си равновесието. Ха, аз ли? Баба пристъпи напред, очите й два сапфира от горчивина. Мама така и не те напердаши, лили ви хронрав, но аз ще го направя вместо нея. И не с магия, нито с главознание, нито с пръчка, каквато тата имаше, тъйде, и използваше доста често, доколкото си спомням. Аз ръка. И не защото си била лоша, не защото си си играла с историите. Всеки си има път, който да следва. А защото? И искам добре да разбереш това, след като ти си отиде. Аз трябваше да бъда добрата. Ти ми отне цялото удоволствие. И няма как да те накарам да си платиш за това, Лили, но със сигурност ще се опитам. Но аз, аз, аз съм добрата, промълви Лили с пребледняло от шока лице. Аз съм добрата, не мога да загубя. Аз съм кръсницата. Ти си злата вещица, изчупи огледалото. Движейки се като комета, пукнатината в огледалата стига крайната си точка и тръгва обратно, ускорявайки скоростта си през безбройните светове. Трябва да ми помогнеш да сложа. Отраженията трябва да се уравновесят слабо продума Лили, опирайки гръб в здравото огледало. Добра, добра. Да хвърляш хората на историите, да изкривяваш живота им, това е добро, така ли? Извика баба. Искаш да кажеш, че дори не ти е доставяло удоволствие. Ако аз бях толкова лоша, колкото теб, щях да бъда доста по-ужасна. Щеше да ме бива повече, отколкото изобщо можеш да си представиш. Тя замахна назад с ръка. Пукнатината се върна към изходната си точка, носейки със себе си трепкащите отражения на всички огледала. Очите й се разшириха. Огледалото зад Лили Вихронрав се разби на парченца. А на мястото му образът й се завъртя, усмихна се блажено и се пресегна през рамката, за да поеме Лили Вихронрав в ръцете си. Лили, всички огледала се пръснаха и върхът на кулата експлодира в хиляди малки парченца. Само за миг тя изглеждаше обвита в блестящ, вълшебен прашец. Леля Ок и Маград влетяха на покривък като ангели от мъстители след известен период на божествена немърливост по отношение на качествения контрол. И спряха. На мястото на огледалния лабиринт имаше само заещи рамки. Подът бе покрит с парченца стъкло, а върху тях лежеше фигура, облечена в бяло. Леле избута Маград зад себе си и внимателно тръгна по скриптящата настилка. Смушка фигурата с върха на бутуша си. Хайде да я хвърлим от кулата, Предложи Маград. Добре, рече Леля. Давай тогава. Маград се поколеба. Ами, започна тя, като казах да я хвърлим от кулата, нямах предвид аз лично да я хвърля, а исках да кажа, че ако съществува някаква справедливост, тя трябва да бъде хвърлена. Тогава на твое място нямаше да дрънкам повече по този въпрос. Тросна се Леля, коленичайки внимателно върху скърцащите отломки. Освен това, бях права. Това е сме. Винаги бих познала това лице. Свали си в устата. Защо? Виши ръцете, момиче. Маград се втренчи. После вдигна ръце към устата си. Какво е правила? Опитвала се е да бръкне през стъклото, както личи, отвърна Леля. Давай в устата и ми помогни да я направим на ленти, а после иди да намериш госпожа Гогол. Виж дали има някакви мехлеми и дали може да ни помогне. Кажи, че ако не може, до сутринта по-добре да се е изнесла доста надалеч от тук. Леля опипа китката на баба Вихронрав. Лили Вихронрав можеше вероятно да ни смаже, но за себе си съм дяволски сигурна, че мога да избуда очите на госпожа Гогол сражена, ако се стигне до това. Леля свали доказано неразрушимата си шапка и затършува в острия и връх. Извади кадифено парцалче и го разви, разкривайки малък арсенал от игли и макара наплюнчи конеца и вдигна иглата срещу луната, присвивайки очи. О, е сме, е сме, въздъхна тя и се приведе над ръкоделието си. Наистина много тежко приемаш победите. Лили Вихронрав огледа многопластовия сребрист свят. Къде съм? В огледалото. Умряла ли съм? Отговорът на този въпрос, отвърна смърт, е нещо между не и да. Лили се завъртя и едновременно с нея се завъртяха един милиард фигури кога мога да се махна от тук, когато намериш първообраза. Лили Вихрон Раф се затича сред безбройните отражения. Добрата готвачка всяка сутрин е първа в кухнята, а вечер си отива последна. Госпожа приятна изгаси огнищата. Набързо направи инвентаризация на сребърната посуда и преброи супниците. Тя, тя почувства, че я наблюдават. На вратата стоеше котарак. Беше голям и сив. Едното му око беше сатанинско жълто-зелено, а другото – перлено бяло. Остатъкът от ушите изглеждаше като ръб на пощенска марка. Въпреки всичко видът му бе определено на перен и имаше излъчването «Мога да те натупам с една лапа», което и беше странно познато. Известно време госпожа приятна постоя в Тренчена. Тя беше от личните приближени познати на госпожа Гогол и знаеше, че формата е просто въпрос на дълбоко вкоренен личен навик. ако си от Генуа, през мъртвешката събота се научаваш да вярваш на разума си доста повече, отколкото на сетивата си. Е, добре, рече тя с леко потрепващ глас. Предполагам, че ще искаш още малко рибешки будчета. Имам предвид главички, какво ще кажеш? Грибо се протегна и изви гръб. А в избата има малко мляко, добави госпожа приятна. Грибо се прозяща сливо. После почеса ухото си с задния крак. Човечеството е приятно местенце за кратки визити но не е идеалното място за живеене. Беше изминал един ден. Мазилото на госпожа Гого изглежда наистина действа. Отбеляза маград. Вдигна едно шишенце, наполовина пълно с нещо бледо-зелено. Странно рунливо и с остра миризма, която човек бе почти сигурен, изпълваше целия свят. В него има змийски язичета. Подхвърли Леля Ок. Не се опитвай да ме разстроиш, възрази Маград. Знам, че змийският език е някакво растение. Сладка папрат, струва ми се. Знаеш ли, удивително е какво можеш да приготвиш от растенията. На Леля Ок, която всъщност бе прекарала половин час в поучителни, да не кажем ужасителни наблюдения над приготвянето на отварата от госпожа Гогол, не й даде сърце да си го признае. Точно така, потвърди. Растения. Виждам, че нищо не може да ти обегне. Маград се прозя. Бяха ги оставили да се разпореждат в двореца май никой друг не искаше да се заеме с това. Баба бе настанена в съседната стая. Иди да подремнеш малко, рече Леля. След малко ще отида да сменя госпожа Гогол. Но Лелю, Гита, каза Маград. Меме, всичкото, онова, дето тя го говореше, докато пътувахме. Беше толкова, толкова безмилостно, нали? Да не си пожелаваме разни неща, да не използваме магията, за да помогнем на хората, и че не може да се направи онова нещо с огъня, а после направи всичките тези неща. Как да го разбирам това, а, ами, проточи Леля? Всичко зависи от общото и частното, нали така? Това пък какво значи? Маград се просна на леглото. Значи, че когато Есме използва думи като всички и никой, тя не включва себе си. Знаеш ли, като се замисли човек? Това е ужасно. Това е вещерлъкът. Не е меко и не е леко, а сега? Заспивай. Маград бе прекалено уморена, за да се противи. Протегна се и скоро захърка, някак си учтиво. Известно време Леля поседя, пушейки по лолата си, забила поглед в стената. После стана и бутна вратата. Седнала до леглото, госпожа Гогол вдигна очи. Иди и ти дремни малко, рече Леля. Аз ще я поема от тук нататък. Има нещо нередно. Ръцете й са добре. Просто не ще да се събуди всичко зависи от главата при Есме. Бих могла да направя няколко нови богове и да накарам всички да вярват в тях наистина силно. Какво ще кажеш? Запита госпожа Гогол. Леля поклати глава. Не мисля, че Есме ще одобри това. Тя не си пада много по богове. Смята, че са загуба на пространство. Бих могла да сготвя малко бъркоч. Хората идват откъде ли не, за да го опитат. Сигурно си струва да пробваме. Съгласи се Леля всяко нещо е от помощ, винаги съм твърдяла. Виж там какво можеш да направиш. Остави Рома тук. След като заклинателката излезе, Леля допуши лулата си и замислено отпи малко Ром, загледана в фигурата на леглото. После се наведе съвсем близо до ухото на баба Вихронрав и прошепна. Няма да се оставиш да те победят, нали? Баба Вихронрав огледа многопластовия сребрист свят. Къде съм? В огледалото. Умряла ли съм? Отговорът на този въпрос, отвърна смърт, е нещо между не и да. Е сме се завъртя и едновременно с нея се завъртяха един милиард фигури. Кога мога да се махна от тук, когато намериш първообраза? Това подвеждащ въпрос ли е? Не, баба огледа себе си. Ето го, каза тя. А историите просто искат щастлив край. Изобщо не им пука за кого. Скъпи Джейсън и Тана, е, до тук беше Геноа. Но аз разбарах зомбарското биле на госпожа Гогол, а тя ми даде рецепта, рецептата, каза ми как се приготвя банана на вода и киро и ми подари едно нещо, дето се нарича Банджо-Ум да ти зайде и като цяло е свесна предполагам, ако я държиш под око. Майче си върнахме с мен, но не знам, държи се странно и Хрисимо не каквато си обикновено тъй, че я държа, потоко просто в случай, че Лилия е изпързаляла в огледалото. Но мисля, че се оправя, защото като се събуди, помоли Маград да й даде пръчката и после нещо е врътна и ги усука уния пръстени по нея и превърна гърнето в букет цветя и Маград каза, че никога не може накара пръчката да направи «Това е сме казане, защото губила време да си пожелава разни неща, вместо да измисли как да ги осъществи. Та викам си аз, колко хубаво, че е сме така и не е получила вълшебна пръчка като малка, Лили щеше да е пикник в сравнение с нея. Прилагам снимка на гробницата тук, можеш да видиш хората ги погребват в кутии, над земята, ами като е толкова мокро, понеже няма да ти се ще да си умрял и да си отдавен на всичкото отгоре, Казва, че пътуването разширява мирогледа. Майче аз мога вече да си го източа моя от ушите и да си го вържа под брадичката, всичко най-хубаво мама. В глатото водовещицата госпожа Гогол метна фрака върху недодяланата му поставка, нахлупи шапката на върха на пръта и затегна пръчката към единия край на напречника с къса връвчица. Отдръпна се. Чу се плясък на крила. Легба се спусна от небето и кацна върху шапката. После изкукорига. Обикновено той кокоригаше само при вечер, понеже беше птица с характер, но за пръв път бе склонен да отдаде дължимото на новия ден. След това разправяха, че всяка година, в мъртвешката събота, когато карнавалът е в разгара си и тъпаните бият най-силно, а Ромът е почти привършил, един мъж с фрак и цилиндър и с енергията на демон се появява от нищото, и повежда танца. В края на краищата, дори историите трябва да започнат от някъде. Последва плясък и речните води отново се затвориха. Маград се отдалечи. Вълшебната пръчка затъна в дълбоката кал, където бе докосвана само от крайниците на случайно минаващи раци, които си нямат феи кръсници и нямат право на никакви желания. В течение на годините, тя потъваше все по-надолу и изчезна, както често става, от историята. А това беше всичко, което някой можеше да си пожелае. Трите метли се издигнаха над Генуа с мъглите, кълбящи се в посока на изгрева. Вещиците се загледаха надолу към зелените блата, опасващи града. Генуа дремеше. Дните след тлъстия следовет винаги бяха кротки, тъй като хората ги проспиваха. По-настоящем към тях се включваше и грибо – свит в уютното си местенце сред метличината. Раздялата с госпожа приятна бе истинска мъка за него. Е, до тук беше ладошчевита, философски рече Леля. Така и не се сбогувахме с госпожа Гогол. Обади се Маград. Според мен, добре е известно, че си тръгваме, отвърна Леля. Много осведомена жена е тя. Но можем ли да сме сигурни, че ще си спази думата? Попита Маград. Да, каза баба Вихронрав. Тя е много честна, по свой начин рече Леля Ок. Да, така е, съгласи се баба. Освен това и казах, че може и да се върна. Маград косо изгледа метлата на баба. Сред багажа, привързан към метличината, се подаваше голяма кръгла котия. Ти хич не пробва шапката, която тя ти подари, обвиния Маград. Видях я, студено отвърна баба. Не ми става. Мисля, че госпожа Гогол няма да подари шапка, дето да не става, възрази Леля. Дай да я видим, а, Баба и сумтя и отвори капака на котията. Докато вадеше шапката към мъглите, под тях се запремятаха книжни топки. Маград и Леля Ок се опулиха. Те разбира се бяха свикнали с идеята за плодове върху шапките. Самата Леля Ок имаше черна сламена шапка с восъчни черешки, която носеше на специални семейни вражески сбирки. Но тази имаше нещо доста повече от черешки. Горе-долу единственият плод, който липсваше по нея, беше пъпеш определено е много. Чуждоземна. Отбеляза Маград. Хайде, рече Леля. Пробвай я. Баба го стори малко глуповато, увеличавайки ръста си с около две стъпки, по-голямата част от които беше ананас. Много е колоритна. Много модерна, рече Леля. Не всеки може да носи такава шапка. Наровете ти отиват, заяви Маград. И лимоните, додаде Леля. Ей, вие двете да не ми се присмивате, а? подозрително каза баба Вихронрав. Искаш ли да се огледаш? Попита Маград. Тук някъде имах огледалце. Тишината се спусна като гилотина. Маград почервеня. Леля Оки хвърли свиреп поглед. Те внимателно погледнаха баба. Да, след, както им се стори, цяла вечност проточи тя. Мисля, че бих се огледала. Маград излезе от вцепенението си, затършува из джобовете и извади малко дамско огледалце с дървена рамка. Подаде го. Баба Вихронрав се вгледа в отражението си. Леля октайно придвижи метлата си малко по-наблизо. Хъм, след известно време, произнесе баба. Всичко е от начина по който гроздето пада на охото ти, окоръжително рече Леля. Ако изобщо има авторитетна шапка, тази е да знаеш. Хъм, не мислиш ли? Попита Маград. Е, призна си баба примирено. Може би става за чужбината, където няма да ме гледа никой, който ме познава. Поне никой по-важен, а като се върне му дома, винаги можеш да я изедеш, отбеляза Леля Ок. Те се поотпуснаха. Усещането беше като след изкачен връх, или след преодоляна опасна долина. Маград сведе поглед към кафявата река и подозрителните дънери по песъчливите и брегове. Всъщност искам да знам дали госпожа Гого е лоша, или е добра, с всичките мъртъвци и алигатори, и прочее. Баба погледна изгряващото слънце, чието лъчи пробождаха мъглите. Доброто и лошото са измамни неща, отвърна тя. Аз не съм много сигурна къде точно се вписват хората. Майче значение има само гледната точка. Знаете ли, добави тя. Наистина ми се струва, че от тук виждам ръба. Странна работа, отзова се Леля. Казват, че в някои чужди краища има слонове. Право да си кажа, винаги съм искала да видя слон, а в Клач или Нейде си имало някакво място, където хората се катерят по разни въжета и изчезват. Защо? Отде да знам? Сигур има някаква хитра, чуждестранна причина. В една от книгите си, Дезидерата, пише, че имало нещо много любопитно, свързано с гледането на слонове. Обади се Маград. Тя казва, че в равнините 100, когато някой каже, че отива да види слона, това значи, че просто тръгва на път защото му е писнало да стои на едно място. Проблемът не е в стоенето на едно място и с философства Леля. Важното е съзнанието да не се залута. Бих искала да се кача до главината, рече Маград. Да видя с очите си древните храмове, описани в първа глава от пътят на Скорпиона. И от тях ще научиш неща, които преди не си знаела. Така ли? С необичайна острота запита Леля. Маград хвърли поглед към баба. Вероятно не. Е, попита Леля. Какво да бъде, е сме. Връщаме ли се от дома? Или отиваме да видим слона? Метлата на баба леко се завъртя от полаха на вятъра. Ти си отвратителна стара чанта, гита, ок, отвърна баба. Такава съм си, потвърдила чезарно леля. А ти, Маград Чеснова, знам, рече Маград, размекната от облегчение. Аз съм мокра кокошка. Баба извърна поглед към главината и високите планини. Някъде там имаше една стара каштурка – чийто ключ висеше в туалетната. Сигурно всякакви неща се случваха. Сигурно цялото царство рухваше, като я е няма там да вкара хората в правия път. Това беше нейно задължение. Не ще и дума, в какви простотии ще се забъркат хората, ако тя не бе там. Леле небрежно клатеше краката си. Е, заключи тя. Няма друго място като у дома. Напротив, рече баба Вихрунрав с все така замислен поглед. Напротив, има милиарди места като у дома. Но само едно е това, в което живееш. Тъй, че се връщаме? Попита Маград. Да, но тръгнаха по дългия път и видяха слона.